Също така вярваме, че мнозина от вас, които вярват в теб, Твоя Дух е с тях и с нас. И ти благодариме, че сме живи и здрави, да можем да се събираме, да можем да славим името ти, да можем да се насърчаваме, да разсъждаваме в Твоите думи, които не са обикновени думи, но в тия думи има дух и живот. Амин. И тия думи водят към вечен живот. Амин. Благодарим и ти, Господи. Благодарим и ти, че си ни открил Божието царство и ни даваш възможност да се подготвим да бъдем и в небесното царство. Благодарим и ти за мирния договор с небесното царство, за да може да прекарваме вечността с теб и с твоите свети. Но докато сме на този свят, имаме нужда от твоята подкрепа, от твоята сила. Имаме нужда от твоите изобличения, наставления, поправления. Имаме нужда, Господи, от освобождения, от атаките на лукавия. Имаме нужда от твоята директна, пряка защита и затова те молим и да опазиш това събрание. От лъже учители, от лъже пророци, от хора, които идват тук да се препират, да се налагат. И от провокатори, молим те да опазиш това събрание, това мало стадо. Помогни ни, Господи, думите, които четем. Помогни ни и те молим и също така, Души Святи, за твоите дарби, да се изливат между нас, говори и чрез видение, и чрез откровения. Говори и изобличавай, наставлявай, поправяй, за да бъдем усъвършенствани и да вършим само добро. Пази ни от злото, пази ни от враждата, пази ни, Господи, от гордостта да се смиряваме, защото казва, че Твоето иго е благо и бремето леко, понеже си кротък и смирен. Помогни ни към това да се стремим, да бъдем кротки и смирени. Благослови ни сега и ни дай благодат за слушане, за говорене, благодат за хваление и благодат за молитва. Амин. И всичко да бъде под Твой контрол, Души Святи. Амин. Защото вярваме, че Ти си при нас, Ти си с нас, Ти си в нас, слава да бъде на името Ти. Свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на името Ти. Амин. Давам видение откровения, за да се молите срещу неправда. Това са дарбите, като се молите. Давам видение откровения, за да се молите срещу неправда. Срещу неправда. Това не допуска, я нарежда тази неправда, ама не иска да се моли така. Не забравя, брат Петре, хил да ме помоли. Събранието има нужда от един постник размер L или 46, който събранието се моли да го изпратим в Израел на брата на сестра Хилда. Студентите, които откажат да се вакцинират, напускат университет. Не, така го остави. Какво е това? Това къде е? Кой е това? Еме, това е княза на този свят. 572. Аз нямам злато. Ама ако имате злато дома, не знам как ще беме това. Става просто, че ако има златен пръстен халкан, не знам как ще беме, ако имаме джулчета злато. Oh!
Мам, пот,
12 глава от Евангелието, според Евангелист Марк. И почна да им говори с притчи. Някой си човек насади лоза и огради го с плет и скопа лин и съгради кула и като го предаде на лозари отиде си. И на времето си изпрати при лозарите един слуга, за да вземе от тях от плода на лозе. А те, като го хванаха, пиха го и отпратиха го без нищо. Пак изпрати при тях друг слуга. И него, като замериха с камъни, пукнаха му главата и го пуснаха с безчестие. Изпрати и други го, и него убиха, и мнозина други биха, или биха, или убиха. А понеже още имаше едничък син, обичан нему, най-сетне изпрати и него при тях, думайки, ще се засрамят от сина ми. Но лозарите казаха помежду си, това е наследникът, хайде да го убиеме и наследството ще бъде наше. И като го ловиха, убиха го и хвърлиха вън от лозето. Какво проще ще направи господарът на лозето? Ще дойде и ще погуби лозарите и ще даде лозето на други. Нима и това не сте чели в писанието. Камъкът, който отхвърлиха зидарите, той стана глава на ъгъла. Това стана от Господа и е дивно в очите ни. И търсаха повод да го хванат, но се побояха от народа, понеже разбраха, че за тях каза притчата. И като го оставиха, отидоха си. И изпращат при него някой от фарисеите и родияните, за да го уловят на дума. Те дойдоха и казват, учителю, знаем, че си справедлив и не мариш за никого, понеже не гледаш на ничие лице, а истински получаваш на път Божий. Позволено ли е да се дава данък кесарю или не? Да дадем ли или да не дадем? А той, като знаеше тяхното лицемерие, рече им, що ме изкушавате, донесете ми един динар и да го видя. И те донесоха. Тогава им каза, че е този образ и надпис. Те му казват на кесара. Исус им отговори и рече, отдайте кесаровото кесарю и Божието Богу. И те му се почудиха. След това дойдоха при него садокеи, които казват, че няма възкресение и го попитаха, казвайки, учителю, Моисей ни е написал, ако някому умре брат и остави жена, а деца не остави, то нека брат му вземе жена му и въздигне потомство на брата си. Имаше 7 братя. Първият взе жена и на умиране не остави потомство. Взе я вторият и умря. Но и той не остави потомство. Също и третият. Вземаха я и седмината и не оставиха потомство. След всички умря и жената. И тъй, при възкресението, кога възкръснат, кому от тях ще бъде жена? Понеже седмина я имаха за жена. Исус им отговори и рече, не от това ли се заблуждавате, затето не знаете писанията, нито силата Божия? Защото кога възкръснат от мъртвите, нито се женят, нито се мъжат, а са като ангели на небесата, а за мъртвите, че ще възкръснат, не сте ли чели в книгата на Моисея, как Бог му каза при капината? Аз съм Бог Авраамов и Бог Иаков и Бог Исааков и Бог Яков. Но той не е Бог на мъртви, а Бог на живи. И тъй. Вие много се заблуждавате. Един от книжниците, като чу перипетиите им и като видя, че Исус им отговори добре, приближи се и го попита, коя е първа от всички заповеди.
А Исус му отговори: първа от всички заповеди е: слушай, Израилю, Господа, Бог наш е един Господ, и възлюби Господа Бога твоего от всичкото си сърце, и от всичката си душа, и от всичкия си разум, и с всичката си сила. Тази е първа заповед. Втора подобна нея е: възлюби ближния си като себе си. Друга заповед, по-голяма от тия няма. Книжникът му рече: добре, учителю, ти право каза, че Бог е един и няма друг освен Него. И че да го любваш от все сърце и с всичкия си разум и с всичката си душа и с всичката си сила и да обичаш ближния като самого себе е повече от всички всесъжения и жертви. Исус като видя, че той разумно отговори, рече му: не си далеч от Царството Божие. След това никой вече не смееше да го пита. Като заговори Исус и получаваше в храма, рече: как казват книжниците, че Христос е син Давидов? Понеже сам Давид каза чрез Духа Святаго, рече Господ, Господу моему, седи от дясната ми страна, докле туря твоите врагове под ножие на нозете ти. И тъй сам Давид го нарича Господ. Още тогава той, тогава той е негов син. И множество народ го слушаше с наслада. И думаше им и получаваш в поученията си: пазете се от книжниците, които искат да ходят пременени и обичат поздрави по тържищата, предните седалки в синагогите и първите места по гощавките. Тие, които изповяждат домовете на вдовиците и лицемерно дълго се молят, ще получат най-тежка присъда. И седна Исус срещу съкровищницата и гледаше как народът пуска пари в съкровищницата. Мнозина богати пускаха много. А една бедна вдовица, като дойде, пусна 2 лепти, сиреч един кодран. Като повика учениците си, Исус им рече: истина ви казвам, че тая бедна вдовица дори повече от всички, които пускаха в съкровищницата, защото всички пуснаха от излишъка си, а тя от своята немотия дори всичко, що имаше, цялата си прехрана. Амин. Ти се моли Господ да ни дава духовните дарби, дарбите на Святия Дух да ни изпълва. И се даде видение на брат Христо, че даде му се не видение, откровение. Давам видение, откровение, за да се молите срещу неправдата, нещо такова. За да се молите срещу неправдата. А тук пише, че видението, духовните дарби се дават за назидание на църквата, за усъвършенстване на всеки един от нас във вярата, а на него му се дават, че за да се молим срещу неправдата. Е, тук има ето 2 стиха. Римляни 1:10. Апостол Павел говори: и винаги се моля в молитвите си, да нос Божия воля ми се падне някога да дойда при вас. Защото купнея да ви видя, за да ви предам някой духовен дар за ваше укрепване. Духовен дар за ваше укрепване, не за да се молим срещу неправдата. И другото, 1 Коринтияни 14:20, където говори за духовните дарби: и тъй вие, бидейки ревнители към духовни дарби, залягайте да ги получите в изобилие за поука на църквата, не за да се молим срещу неправда, за поука на църквата. Значи иска да живеем в неправда. Иска живей кога си иска да живеем. А другите да разсъждават, аз разсъждам и вие разсъждавате. Ти разсъждаваш правилно, добре, няма проблеми, разсъждавайте и казвате истина. Това, за което е казал апостол Павел, за това са дадени дарбите. Дарбите не са дадени, водим и да се караме с хората. Нали, да ходим и ти си такъв, ти си некъв, ти си едикъв си, ти си грабител, ти си не знам какъв. За грабителите и за неправдите Господ предупреждава. А пък който има уши да слуша. Ще си дойде време, когато на един голям бял престол ще застане вечно съществуващият и всички грабители, всички крадци, разбойници ще застанат пред него и ще отговарят. Всички убийци ще застанат пред него.
Те обаче си мислят, че няма да стане, както си мислеха и садукеите. Няма възкресение. Нали ние прочетахме тук. Но виждаме и знаеме, че ще има възкресение. И всеки ще отговаря за делата си. По някой път, даже тук на земята някой отговаря за делата си. Ако те не отговарят, децата им и внуците им отговарят. Децата и внуците им почват да отговарят за делата им. И затова Господ дава дарбите за изобличение, за поправление, за наставление. Божият човек какъв да бъде? Годен за всяко добро дело. И така дарбите са дадени за какво? За църквата. Това е истината. Не е за... А по някой Господ праща някой пророк при някой цар. И ние точно това разглеждаме сега. Какво става с това лозе? Бог праща някой пророк, за да вземе от лозето. Кое е това лозе? Лозето е Израелевия народ, но лозето сега е църквата. В момента църквата е Божието лозе. И евреите, и язичници, които са повярвали. Те са лозето. И Бог от време на време праща някой пророк, за да каже на някой пастир: не пипай парите, не дай да предаваш моите деца на държавна сигурност. Той обаче какво прави? Отива и го предава на държавна сигурност. Те той дойде и ми каза това и това, за да може и него да го набият и него да го подгонят. И после, какво ще стане накрая? Ще вземе лозето и ще го даде на други човеци, които принасят плод. И така това се отнасяше за израелския народ. Бог пращаше пророци, те ги убиваха с камъни, Ели ги пропъждаха, за да може накрая да вземат лозето за себе си. И Исус им каза, а той имаш един обичен едничък син. И си каза, ще се засрамят. Но обаче те не се засрамиха. Те решиха, че като убият сина, ще наследат лозето и те ще станат господари на лозето. Аз мисля, че е имало такива случаи при колективизацията, са убивали някои хора, за да им вземат нивите. Има такива случаи в България. Убиват собственика, преследват наследника, за да вземат лозето. И се знае какво ще се случи с такива лозари. А фарисеите ходеха около Исус Христос само да се препират. Вие виждате, че и при нас идват понекога хора, които да се препират. Те са обладани от такъв дух, препирлив дух и търсят повод да се препират, да се доказват или да доказват, че това, което ние говорим, не е вярно. Но ако наистина нещо говорим, което не е вярно, ние ще бъдем благодарни, ако ни го покажат и кажат, ето това не е вярно. И сега тук вижте какво говори Господ. Исус ги попита, Месията, Давидов син ли е? Чий син? Давидов син ли е? Защото е писан. И сега аз питам тия, които говорят, че Дева Мария е имала, нали, не го казвам за да се препирам, а за да им покажа събуждението. Исус Давидов син ли е? Вие как мислите? Давидов син е. Да. Ама той от жената на Давид ли се роди? От жената на Давид ли се роди? Понеже те така разсъждава. Давидов син е. От потомството на Давид. От потомството на Давид. Ето това буквоедство. Ето тук пише, че Исус е син Давидов. И ние, ако сме като тия пастири, които проповядват, че братята на Исус са действително братя, ще кажем им и да, Исус го е родила жената на Давид. И ще се препираме. И трябва да се караме. Затова има неща, които са иносказателни. Има неща, които не са точно по буквата. Аз си спомням в Боли на Ривада стана един младеж там, знаете, каза, пише го бе, брат, бе. И аз попитах, де, прочетах този текст, не ли той на
дърводелеца син и попитах, на дърводелеца ли е син? И там стана един младеж и каза, еми на дърводелеца е. А как ще е на дърводелеца? Ама пише го, бе, брат, ето, пише го, на дърводелеца син. Разбирате ли какво значи буквоедството? На дърводелеца е син. И какво решиха лозарите, като набиха пратениците и като видяха, че идва сина им, сина му на собственика, ами ще го убием и ние ще станаме, ще вземем наследството, ще заграбим наследството. И като го уловиха, убиха го и го хвърлиха вън от лозето. Какво проче ще направи господарът на лозето? Ще дойде и ще погуби лозарите и ще даде лозето на други. Фарисеите разбраха, че за тях се отнася. Но поправиха ли се? Не. Не се поправиха. Разбраха, че за тях се отнася. Изпълни ли се това слово? Изпълни се. Прати римляните, Бог, тия дето беха убили сина, и погуби убийците. И ги погуби. Изпълни се точно. Нима и това не сте чели в писанията. Камъкът, който отхвърлиха зидарите, той стана глава на ъгъла. Не знам дали си спомняте, но преди да стане наводнението в Карлово, аз сънувах сън, че се намирам на някакъв площад и съм се качил на един камък. И съм стъпил на камък. И идва страхотно наводнение и това наводнение хората ги заля до пояса, до гърдите. Но аз стоях там на камъка, отгоре на камъка и си мисля, че мен няма да ми докосне наводнението, защото съм стъпил на този камък. Затова и вие стъпете на този камък. Не на това, не на това, не на това откроение, не на това, на камъка стъпете и стойте здраво на камъка. А тия, които го отхвърлят, ще им се случи това, което е писано. Те разбраха, че се отнася за тях и търсеха повод да го хванат. Но се побояха от народа, понеже разбраха, че за тях каза притчата и като го оставиха, отидоха си. Отидоха си, обаче не миряса, където вика народа, а изпратиха при него някой фарисей и иродиади, за да го уловят в дума. И дойдоха и му казаха, учителю, знаем, вижте ги какви лицемери са. Идват, за да го уловят в някаква дума и му казват, учителю, знаеме, че си справедлив и не мариш за никого, понеже не гледаш на ниче лице, а истински получаваш на път Божий. Истински получаваш, ласкаят го, за да може да го подхлъзнат. Но той им знае намерението. Позволено ли е да се дава данък кесарю или не? Да дадем ли или да не дадем? Обикновено, когато се смени властта в България, не знам някой от вас по-старите, може би помнят, имаше 50 лева, ако не се лъжа, такива метални, сребърни, с образа на цар Борис. И 100 лева. Аз ги помня. 100 лева с образа на цар Борис. Щом дойде народната власт, смениха парите и напечатиха пари с образа на Георги Димитров. Нали? Помните го това. 10 лева беше с Георги Димитров. Щом дойде демокрацията, смениха парите и на 1 лев наслужиха Свети Иван Рилски. Искаха да кажат, ще имате и свобода, религиозна свобода, ама само 1 лев. На големите пари няма да го има Свети Иван Рилски.
А това беше кощунство с образа на Свети Иван Рилски. Тие пари се хвърлят по земята. Това беше като икона на Свети Иван Рилски. Некои протестираха, обаче те казаха, няма да стане. Това е положението и така. И така е било и в древността. Който управлява, неговия печат и подпис е на парите. На десетолепката, подписа на Георги Димитров и образа на Георги Димитров. И тия пари, малко ще се отклона, за тия пари идваше един милиционер при мене. На всеки месец на заплата и ми искаше по 10 лева пари назаем. Всеки месец редовно дай ми 10 лева назаем. И аз му давам 10 лева, той ги връща човек. Но един ден, това го казах, Панчо знае, на един негов приятел и мой приятел, жена му, децата му, всички са в църквата в Доктор Лонг, го казах само, никой не знаеше за тия 10 лева. Казах ги само на него. Викам, абе, идва един милиционер. И сега не знам това мил брат, на кого е казал, но след като му казах, е тук на Витошка, като идвах тук на църква, ме спря един около 1,90 грамаден мъж с суръфани тук уши, явно борец, и казва, вече не ме да ти искаме по 10 лева назаем. А то беше в деня на корекцията на цените. Какво направиха другарите, а? Какво направиха? И аз казвам, абе кой каквото прави, на себе си го прави. Ще мълчиш? Ти ходиш партията и правителството, арестуван си. Викам, ще тръгнеш с мене. Нема да тръгна, докато не ми покажеш заповед от прокурора, ти си в нарушение. Ходиш партията. И дойде тук до стълби, ето тук до вратата на църквата, и посегна да ме хване тук за гушата, така с ръката си, но аз само казах така с ръката си, да се запаза, и като го тресна на еква сила и го удари там в дървото. И той клекна на дървото, чуваш ли бе, ама тук бе, арестуван си бе. Заповядай, вратата са отворени, ако дойдеш на цъка, заповядай, но няма да дойда с теб. Сега, Панчо, не го обвинявам, той е приятел, но той се е похвалил некъде и веднага е докладвано в Държавна сигурност, че този пратеник, дето ми иска по 10 лева, вече е разкрит. А защо си мисля, аз ми искат по 10 лева? Защото тия 10 лева беше, как се казва това, тия 10 лева важеха по цяла Европа. Може да отидеш от тук с пари от 10 леви, там може да ги обмениш. Другите не вървеха. И те си въобразяваха, че на мене ми плаща некои, нали, дава ми пари, за да мога да благовествам или да проповядвам, или ми проверяваха пари. Не знам каква е ми била целта, но това е историята. И сега Исус казва на фарисеите, дайте ми една данъчна монета. И на тая данъчна монета има образа, иконата, да ме чуят протестантите, иконата и подписа на кой? На кесар. И тогава, чието е подпис, чието е образ на кесар? Отдайте кесаровото кесарю и Божието Богу. Отдайте кесаровото кесарю и Божието Богу. И тук не може да се противиме ние да не си плащаме данъците. Нали? Защото скачат хората, ние няма да си платим. Ние няма да платим. Димчо ще ми каже един негов приятел. Я няма да платим, я няма да платим. И не плаща, не го интересува човека и не плаща. И като са дошли да му взимат апартамента и колата, набързо е платил всичко. Я няма да платим. Е, къв християнци, като казваш християници, като казваш няма да платим. Ще трябва да си плащаш, защото Исус казва. Трябва да си плащаме данъци. Тая държава как се издържат
полицаите, как се издържат, нали, тия учреждения, нали, от данъците на хората. Исус не е против това да си плащаме данъци. Но номера какъв е бил на фарисеите? Те са мислили, че вече ще го хванат на тесно и той няма да знае какво да отговори. Ако каже, не плащайте данъците, какво щеха да направят? Веднага щеха да отидат при Пилат да го наклеветат и да кажат, той учител учи да не си плащаме данъци. Веднага щеха да го направят. Те за това са дошли, за да измучат нещо от него и да го наклеветат. Ако каже, плащайте данъците, народа, който го следваше, ще каже, а, той е човек на римляните. Той е човек на римляните. Добре беха скроили, нали, капана, ама капаните пред Исус не минават. Какво означава кесаровото кесаро? Означава заповед от Исус да си плащаме данъците и задълженията към държавата. Да си плащаме тия, как се казва там? Битови сметки. Сметките. Консумативите. Сметките. За съжаление, аз не съм си платил водата на камарци 2 години. И трябва да я да си я плата, ама трябва да хода, така са направили, че трябва да хода да плащам в Малина. Нали? Не минава, а то може и да минава, нали? Инкасатор, обаче, то е инкасатор, мен нема. Кажи, брат. Има начин, ще ти кажа после, след събранието, от тук от Изипе може да си платиш. Ще ти кажа после. Изипе, ама аз нямат, първо трябва да си, трябва да знам колко да плата. Как да плата? Нали трябва да... Инкасатор, като има телефон. Добре, добре, ти ще ви... Да не занимава хората. И така, задължени сме християните да си плащаме данъци. Да си плащаме задълженията към държавата. Тая държава не може. Ама много тежки станаха. Ами тежки са, ама трябва да ги плащаме. Сега, моя прадядо е имал 12 деца. Прадядо се е казвал Велю. И като е идвал бирника, турчина, той е казвал на децата, всички на двора. И всички деца излизат на двора, 12 деца. И бирника пита, абе, чужум, чая е тая челят? Ми моя е. Ама всичките ли? Ама всичките. Дай си ребуша. Ребуш имало, където тоя бирника от белесвал, че подписвал лице, че моя дядо си е платил данък. Това са ми казвали на мене, мой, на баща ми, по-голяма сестра. Така че и тогава е имало някаква справедливост, въпреки че моя дядо малко е хитрувал по този начин, като изкарвал децата навънка, за да не плати данък. Така че и днеска властите би следвало, когато едно семейство има 4-5 деца, да намалят данъка, да намалят задълженията към държавата. Но от друга страна не може да не си плащаме тока. Ако всички не си плащаме тока, какво ще стане? Ще фалират. Не си плащаме парното. Еми ще фалират тецовете. И няма да има парно. Ако не си плащаме. Намерили сме тук един салон, където не плащаме. Ама те хората са благословни към нас да се молим и за нуждите на Божия народ, а би следвало и тук да си плащаме, както и долу на Сточна гара, да си плащаме найем. Това е заплащането на кесара, на този свят. Сега, някои фанатизирани християни казват, няма да плащаме, защото тия данъци са на княза на този свят. Тия данъци са на антихриста, на сатана, който управлява този свят. Обаче Исус казва да плащаме. Кого да слушаме? Трябва да плащаме.
Защо? Защото живеем в този свят. Защото ние се ползваме от този свят. Разбира се, има такива хора, които проповядват, нали, да напуснем този свят, да отидем в пустините, да зарежеме. Това е друга тема. И тая тема, аз така я разбирам, защото така, това е моето мнение, не го налагам. В пустинята отива човек, който не може да се справи с съвлазите. Той свят го изкушава, той не може, той трябва да се отдели. И затова тия, които не могат да без цигари, ги отделят без цигари или ги отделят без алкохол. Тук къде има някаква такава болница ли? Суходол има такава болница за лекуване на... И там в болницата не им дават алкохол, за да може да бъдат изолирани. Но това, което Бог му е дал сили да отсича, да отрича съвлазите, не ме нужда да напуска света. Защото иначе, казва апостол Павел, би следвало да излезем от този свят. А Бог ни е пратил в този свят. Той ни е пратил в този свят да кажем на хората за него. И ако всички християни, брат Лазар вика, брат Петре, моля ти се, дай да се събереме християни и да напуснем София и да си купиме някъде къщи в провинцията и да направим ново село, християнско село. И към Лазаре, Господ не го иска това. Защо? Защото иска ти да бъдеш тук и аз да съм тук и да кажем на хората за Исус. Ние там ще си събереме и ще си живееме, нали? Така мислеха и апостолите. Нали, той им каза, идете по целия свят, те не отиват. И тогава, като не отиват, подгониха ги и ги пръснаха по целия свят. Така и ние. Не можем да излеземе от този свят. Токато сме в това тяло, сме тук в този свят. Но да се молиме какво да не правим, да ни опази от този свят. Амин. Да ни опази от съблази. Да ни опази от тия. Нали, виждам какво пуснеш телевизията, разголили се, голема работа. И какво като се разголило? Какво от това? Какво от това? Да съблазнява младите. Какво означава Божието Бого? Тук е много важно да го запомни. Божието Бого. Дали даваме ние Божието Бого? На времето брат Цецо казваше, Стария Завет Бог иска десятък. Десятък от все, що придобием. Но десятък и от това, което и от времето, което Бог ни дава. 10% от денонощието да даваме на Бога. Колко е това? 2 часа и 40 минути ли? И 4 десети. И 4 десети, не 40 минути. 2 часа и 4 десети. На Бога. Даваме ли? Колко даваме на Бога? Събота и вторник. По 2-3 часа. И някои, продължи 3 часа. Много време, бе. 3 часа това Петър Веда, като отвори уста и не мълква. Ами, всеки ден трябва да даваме на Бога. Какво може да даваме на Бога? Той не му трябват парите ни, не му трябва нищо, имота ни. Всичко е Него. Трябва да даваме общение с Бога. Кога общуваме с Бога? Когато четеме Словото. Когато разсъждаваме върху Словото. Нали? Не знам дали сте обърнали внимание, но Бог каза на Исус Навин, тази книга на закона да не се отделя от тебе, да я четеш и какво да правиш. И денем и нощем да разсъждаваш върху закона. Да разсъждаваш върху... И като разсъждаваш върху закона, ти няма да разсъждаваш какво да излъжеш, какво да откраднеш, на кого как да отмъстиш и на кого си ядосан и сърдит, а ще разсъждаваш върху закона.
Ето време, което може да отделяме да разсъждаваме. Прочитаме една, две, три глави от Библията и си разсъждаваме върху това, което сме прочели. И това е угодно на Бог. Защото това означава общение с Бог. Това означава, че ние общуваме с Бог. И какво трябва да правиме? Това, което фарисейна попита Исус, кои са най-големите заповеди, Исус му отговори. Не си далеч от Божието царство, когато той повтори това, което Исус казва. Да възлюбиш Господа твоя Бог с цялата си душа, с всичкия си разум, с всичките си сили, с цялото си сърце и ближния както себе си. И кой от нас сега може да сложи ръката на сърцето и да каже, аз съм го изпълнил. Аз съм го изпълнил. Да обичаш Бога над всичко. Сега, някой криво тълкува тия думи, които миналия път четахме за това, което Исус каза. Който остави баща и майка, жена, дом, имот, заради мене и Божието царство ще получи повече от имот и деца и така нататък. И казва, ето, Бог казва да оставяме домовете си, нема я Бойка, тук да ви каже, Беловарски каза, като дойдоха танаха промените, напускай работа, Господ пише тук в Библията, че Господ храни враните, та вие и за какво се грижи се за утрешния ден, и тя напусна работа, две големи деца, няма какво да ядат, отиде да работи на пазара там през зимата, измръзна, настина, разболя се, ама вика, Боби каза да напускам работа, Господ ще ме храни. Абе, Бойке, защото Господ хранял враните. Вика, Бойке, ама ти не си врана, бе. Ти си човек, на когото Господ е казал, с пот и труд ще изкарвате прехрана. Ти не си врана. Легаме и лежиме и Господ ще ни храни. Да, бе, да. Криво разбиране на тия думи на Христос. Който заради Евангелието, ако баща ти те подгони, а това не значи да напускаш баща си, да напускаш жена си, да напускаш дома си. Той не казва напускайте, но ако баща ти те подгони, ти трябва да предпочеш Господ. Ако жена ти иска да те напусне, защото си християнин, ти ще й кажеш, няма да се откажа от Христос, ако искаш ме напускай. Това е. Тогава ти заставаш на страната на Бога. Ще те уволниме от работа, ако не се откажеш от Исус Христос. Няма да се откажа. Уволняват те от работа. Това иска да каже Исус. А не, давай да напускаме работа, да напускаме жените, да напускаме домовете, за да получим в небето голяма награда. Няма да получим голяма награда. Ако ги напуснем е така, по този начин. Защо? Защото това са наши задължения, да се грижим и за родители, да се грижим и за жени, за деца, който има жена, деца, трябва да се грижи за тях. Това са негови задължения, не да ги напуска, за да получи по-голема награда в небето. Ако бъде поставено, той при всички случаи трябва да предпочете Бога. Това означава да обичаш Бога над всичко. А той няма нужда от нищо, той няма нужда и от нашето служение, няма нужда. Той може с един миг да събуди целия свят, стига да иска, но иска от нас, заради нас, заради наше добро, да обичаме Бога с цялата си душа. И когато някой хули Бога и псува Бога и ние стоиме отстани и се хилиме, обичаме ли? Трябва да реагираме по някакъв. Как да реагирам? Как реагирам аз? Човече, Бог поругай ли бива? И се отделяш от такъв човек. От такъв богохулник. Един път, втори път, отделяй се от него. И не се занимава и повече с него. И не се моли за него. Помоли се един път за него и повече не се. Ако той не се поправя, отстранявай се. Така казва апостол Павел, еретик, един път го поправиш, втори път поправиш съблежка и с
след това се отдърпаш от него и го оставаш в ръцете на Бога. Или, брат Димчо ще го дам за пример, той обикновено, некои като се препира, предавам те в ръцете на Бога и си заминавам. Бог да се разправя с тебе. Бог да се разправя с тебе. Аз не мога да те поправя и няма да можеш да го поправиш. Защото той има свободна воля. И какво означава да обичаш ближния както себе си? Е, тук никой не може да ме убеди, че обича ближния както себе си. Обаче има хора, които обичат не както себе си, но повече от себе си. Това са светиите, това са мъчениците, които протестантите, за съжаление, не ги признават за светии. Не всички, които са канонизирани за светии, са светии. Светии са. Защо? Защото те с живота си са доказали, че обичат ближните Бога повече от себе си. Повече от себе си. И са дали живота си за Исус или пък живота за ближните си. И трябва да мислим и по този въпрос, дали обичаме ближния както себе си, когато видим някой, че е гладен, кол и бос. Има такива. Дали? Чували сте? Аз съм чел, нали, за свети Йоан Кръстатски, че жена му се оплакала на светия синод, че всека вечер се връща бос. Като върви по улиците, вижда някой бос, той си забува обувките и чорапите, обува го и се прибира бос. Дава на другия това, което има. Разбира се, Господ не иска също така тия думи, които каза на апостолите, който е оставил ниви и имот. Не иска да си оставим нивите, да ги зарежем или да ги продадем и да раздадем на сиромаси. Това го правят някои, които знаят, че вече може да бъдат осъдени. И раздават имота си. Но той иска този имот какво да правим? Да го обработваме. Това, което каза на Адам и Ева. Да пазиме земята, да я обработваме. А тя какво сега? Минавам през долу Камарци, полето половината пусте там и израстват разни хръсталаци, утре ще излезе и тия ниви така пустеят. Зор, зор да ги вземат на хората нивите и сега зарезаха, ни ги обработват. А Господ казва нивите да се урат, да се сеят, да се пазят и така нататък. Обаче тук има едно нещо, което дявола е вземал инициативата след като Адам и Ева съгрешиха и той вече ръководи работата на земята. И той измисли какво беше това, дето пръскаха по картофите и измориха народа. ДДТ. Али, ДДТ-то. Учените, открили учените, учените. И какво откриха учените? ДДТ. И питам председателя на ТКС-то на времето и викам, пръскате ли картофите с ДДТ? Ами вика, пръскаме ги. И защо бе, нали знаеш, че са отровни? Еми вика, склада е пълен, какво да го правим това ДДТ? Ма как ще е пълен бе, не дайте да троите хората. Ама бърмбарите, колорадския бърмбар ще унищожи картофите, еми да ги унищожава. И ми се дава един сън, защо попитах председател? Защото дава ми си сън, че аз съм там на манастирчето, вие които сте ходили в Камарци, и идва един самолет, слиза долу, а долу полето е училище и деца наседали на чинове, така, и този самолет изтрепа децата. На другия ден аз отивам там на манастирчето, нещо да ремонтирам по манастирчето. И оп, пристигна един самолет от към Малина, дойде, слезна долу нисто над полето и като един жълт дим, като целото поле го посоли с жълт дим. Ето го. И Вуйчо ми казал на тоя агронома,
Абе, какъв е този дим, дето пощука и селото, и цялото поле, бе. Петровите, тия картофи се напълнат с отрови. А той казал, бай Георги, не се притеснай, тия картофи не са за камарчи, те са за пазара. Абе, добре бе, на пазара, нали, човече ги ядат, бе. Ето, сега дявола как пази земята, тая земя, която Господ я дал. И християните, какво трябва да правят с тая земя? Не трябва да пръскат изобилни торови, изобилни отрови и да тровят народа. Ама ако са истински християни, ако са фалшиви, ще кажат, ние няма да ядем от тия картофи, давай да ги насолиме, па тия дето ядат да му мислят. И така, ние ще изпълняваме, ще отдаваме Божието Богу, като се молим за всички човеки, като правим добро на всички човеки и на злите, и на враговете. Е, тук сме много закъсали. На враговете не може да правим добро, не може да отстъпваме и да искаме да правим добро на всички човеки. Добри, лоши и кодоши, викат хората, на всички трябва да правим добро. И тоя, дето те пързаля, и тоя, дето те лъжа, и тоя, дето те плюва, на всички да прави добро. Това иска Господ. Не само на тия, които нас ни обичат и ние да ги обичаме. А трябва да ги обичаме и злите. Трудно е, но трябва. Трябва да се насилим. Тия, които ни вършат зло, ние да ги обичаме. Защо? Защото имат безсмъртни души и Бог не иска да погине нито една човешка душа. Но тук работата е в това, че когато ние виждаме, че някой греши и е затънал в грях, вместо да отидем да му кажем, ние си мислим, че като го успокояваме и кажа, всички грешат, няма проблеми, не се притеснявай, всички грешат, ние не му правим добро. И на такъв човек поправим зло. И така, какво трябва да правим, като видим един човек, че затъва? Трябва да му помогне най-напред с какво? С молитва. Трябва да се молим и за този човек. Господи, помогни му. Помогни му да се свести и да се опомни. И ако можем да поговорим, да му направим някакво добро. И като правим добро на злите, тогава злите се поправят. А когато се отмъщаваме на злите, те се озлобяват. Запомнете го това. Много е трудно, ама тогава се поправят хората. Когато отидеш и му направиш добро на тоя, който ти е извършил зло, тоя, който те е наругал, да отидеш да му поискаш прошка. Ти! Не тоя, дето е съгрешил, а тоя, ако ти съгреши, брат ти, ако ти съгреши, иди му поискай прошка. Ти, иди му поискай прошка. Един случай има в моя живот. В работата един мой колега беше много мързелив. Беше такъв механик на кораб е бил и кораба се е запалил, щели се да си заминат, но са успяли да ги спасат, работеше при мене. И понеже аз често го изобличавах, че го мързи, давах му работа, той философстваше, ето само на мене и толкова хора имаш, аз и това трябва да го правя. И ти трябва да го правиш. И обикновено го питах, абе ти, когато подаде молба за работа, какво писа там? Приемете ми в завод 6 септември на почивка ли? Или на работа? Е, писах на работа. Еми, аз ти давам работа, сега трябва да работиш. Обаче този човек се настрои нещо срещу мен и един ден, като ме подбра, беше на излизане, събота ли беше. Ти не бе, ти за къв се мисли, бе? Голем професор си. Какво си въобразяваш? Вика, креща, аз го слушах. Отидах си. Понеделник отивам на работа, той седнал на тезяфа отгоре.
И аз отидах при него и викам: абе, колега, абе, в събота нещо съм ти дал повод да ме ругаеш. Кажи ми да се поправя. Извинявай, аз съм ти дал повод нещо да ме ругаеш. Той: не бе, не бе, какво ми стана бе? Аз съм виновен бе, моля ти се прости ми бе. Разбирате ли, че това, който е наруган, му е по-лесно да поиска прошка, отколкото он е, който е ругал. Защото дявола го държи и му вика: нема да му искаш прошка, той си заслужава. Нема да му поискаш прошка. Нема да искаш. Ама Господ казва тук нещо друго. Това, което ти съгреши, ти да отидеш да му поискаш прошка. Трудно е. Ама тогава ще постъпиме както Господ иска. И тогава ще изпълняваме Божията воля. Тогава ще обичаме Господ. С цялата си душа, с всичкия си разум, с всичките си сили. Това мисля, че е писано във Второзаконие, да обичаме Господа, а Исус казва и ближния както себе си. Както себе си. Дали обичаме ближните както себе си? Затова нямаме право да се перчиме, както казваше Димитър Куличев, че сме големи светци и големи християни. Защото само като си помислиме, че не обичаме ближните както себе си, разбираме, че не сме истински християни, които трябва да бъдем. И така вървим натам. Не можаха фарисеите да подмамят Исус. И тогава пратиха садокей. Обикновено те са във връжда, но сега, когато трябва да се опочат срещу Исус, се обединяват. Отиват при Исус и го питат: Моисей ни е написал, ако някому брат ти остави жена, а деца не остави, то нека брат му вземе жена му и въздигне потомство на брата си. И така имаше седем братя, и тия седем братя имаха тая жена, но не можаха да въздигнат потомство, обра и жената, на кому ще бъде тя жена в вечността, в царството небесно. Ние говорихме вече, трябва да правим разлика. Божието царство е тук на земята. Небесното царство е друго. То е в небето, там където плътта няма. Там са душите, които са като ангели. И ето, тия фарисеи са днешните материалисти. Те казват: няма дух, няма душа, няма възкресение. Няма възкресение. И аз съм ви казвал, бех в синагогата и ги попитах: вярвате ли във възкресението на мъртвите? И половината казаха: вярваме. А другите казаха: какво възкресение, нали знаем къде ги правим, какво възкресение? Идете и го направете този опит в синагогата в Софи, ще видите какво ще стане. Разделиха се на две. Едните викат има възкресение, другите няма. И аз попитах, запомнил съм го един висок, симпатичен мъж, казва: има възкресение, като затворите очи ще видите. Викам: вие вярвате в възкресение на мъртвите? Да. А вярвате ли, че Исус Христос е възкръснал? О, не. През нощта, вика, когато улиците спяли, дошли учениците, откраднали тялото на Исус и сега християните си вярват, че Исус е възкръснал. Това е техната вяра. И тук тия садокей идват да се препират и сега хванахме го на тесно. На кого при възкресението ще бъде жена? Заблуждавате се, като не знаете нито писанията, нито силата Божия. Така се заблуждават днешните материалисти. Те се заблуждават. За съжаление, ние сме свидетели на свещеници, на пастири. Ето тук е служил един пастир, Бог да го прости, че е покойник. И когато са го ръкополагали от партията и правителството, са го попитали
Вярваш ли в възкресението на мъртвите и че Исус Христос е възкръснал? А той отговорил, това ми го е казвал Димитър Количев. Не съм видял пантофите на Исус, за да вярвам, че е възкръснал. И въпреки това е бил наложен за пастир. Е, какво е това? Какво е това? Отстъпление! И викам, добре, защо вие си съгласихте той да ви бъде? Ма наложиха го! Наложиха го! Атанас Кремелиев! А аз го усетих, че не вярвам. Защото аз, когато се моля, винаги си затварям очите, когато обядваме. И ние с него ядеме, той срещу мене обядваме и той се моли за храната и се подсмива. И аз разбрах, че този човек не вярва. Той се моли и се подсмива. И затова попитах Количев. Абе, викам, това Атанас Кремелиев, вярва ли Бог? И той тогава ми каза тази история с пантофите. Не вярва. Сега е повярвал. Сега, защото оттатъка, като отишъл, е видял сега дали Исус е възкръснал или не е възкръснал. Така ще видят и материалистите. И тия професори, нали, и академици от БАН, дето говорят за извънземни, нали, Панчо ги познава там, какви беха тоя. Те го махнаха. А? Сина на Гриша Филип, беше на помня. Не знам на кой беше, ама и той казва, че има извънземни и така нататък. Като затворят очи ще видят, че има възкресение на мъртвите. И всички тия садокеи, като са затворили очи, са видяли, че Исус е възкръснал. И всички атеисти, безбожници и богохулници, които са хулени църквата Исус и са преминали и са видяли, че Исус е възкръснал. Но горко им. А за мъртви, че ще възкръснат, не сте ли чели в книгата на Моисея, как Бог му каза при капината: аз съм Бог Аврамов и Бог Исаков и Бог Яхово. Но той не е Бог на мъртви, а е Бог на живи. Защо не е Бог на мъртви? Защото Мойсей, когато Бог му се яви, всичките тия патриарци беха преминали, беха умрали. Тали, той не е Бог на мъртви, те беха умрали, ама аз съм Бог Аврамо, Бог Исаков, Бог Яков. Бог казва, че те са живи. И тук един от книжниците, като чу препирните им и като видя, че Исус им отговори добре, приближи се и го попита коя е първата от всички заповеди и така и разгледахме коя е първата и последната заповеди. Книжникът явно се удовлетвори от този отговор, дори предполага, че се е зарадвал и отговорил: добре, учителю, ти право каза, че Бог е един и няма друг освен Него. Исус, като видя, че той разумно отговори, рече му: не си далеч от Царството Божие. Ето и книжник може да не е далече от Царството Божие. Стига да повярва в това, което Исус говори. Като заговори Исус и получаваше храма, рече: как казват книжниците, че Христос е син Давидов? И аз сега питам тия пастири, които говорят, че Яков, Йосиф, Симон и Юда са братя на Исус. Христос син ли е на Давид? Син ли е на Давид? Да ме чуят. Понеже сам Давид каза чрез Духа Света го, рече: Господ, Господу моему, седи от дясната ми страна, догле туря твоите врагове под ножие на нозете ми. И тъй, сам Давид го нарече Господ. Отде тогава той е негов син? И множеството народ го слушаше с наслада. И думаше им и получаваше в поучението си,
Пазете се от книжниците, които искат да ходят пременени и обичат поздравите по тържищата. Предните седалища в синагогите и първите места в гощавките. Тия, които изповяждат домовете на вдовиците и лицемерно дълго се молят, ще получат най-тежка присъда. Най-тежка присъда. Книжниците и фарисеите, които лицемерно дълго се молят, но обичат да ги хвалят, да им казват учителю, учителю, да разширяват дрехите си, да слагат по ръцете си разни цитати от Библията, които не изпълняват и си мислят, че като ги има тук на ръцете, те вече са ги изпълнили. Пазете се от фарисейския клас, който е лицемерие, който е двуличие. Какво правят лицемерите? Говорят едно, вършат друго. Пазете се от фарисеите, които слагат бремена тежки върху раменете на човеците, а с пръста си не ги повдигат. И после им казва, пазете се от фарисеите. На Моисеевото седалище седнаха книжници и фарисеи. За това каквото ви четат от закона, слушайте ги, но по делата им не постъпвайте. А делата им са тия. Дали, първите места по гощавките, да им викат учителю, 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 даже са викали, са им викали, нали, в още това е преминало и православната църква, отче, отче на тия на фарисеите. Понеже сам Давид каза чрез духа си. И накрая случая се става бедна вдовица. Някои хора стават много пари за Божието дело, не че това е грях. Но когато го дават, за да си покажат, това става грях. За да се покажат, че са много богати. Златото е негово, среброто е негово, всичко е негово и ние сме негови. Всичко е негово. Така че той няма нужда нито от злато, нито от сребро, той няма нужда от нищо. Няма нужда от нищо и затова тая бедна вдовица даде най-много, като пусна две лепти. Двете лепти може да ги сравним с две стотинки. Тя няма нищо, две стотинки, пуснала ги, а вие не знам дали чухте един шофьор на градския транспорт и свалил едно момиче, защото му е поискала билет с жълти стотинки. И той не иска жълтите стотинки. А Господ казва, че такива, които са пуснали най-маничко в съкровищницата, тя е дала всичко, всичко каквото е имала. И така, когато даваме, да не даваме от излишъка си, а да даваме. Така че, все едно, освен това, когато даваме, да даваме хубаво, да избереме хубавото, доброто. И казвал съм ви, но той е брат, дето подарил едни изкъсани обувки на един лошар, вечерта се моли и гледа неговите обувки пред очите му, погледнал нагоре Исус, обут в неговите скъсани обувки. Така че това, което даваме, да дадем и да избереме най-хубавото за Него, за Господ, ако даваме. И така, ако имате въпроси към тая глава, имате думата, питайте или да допълните нещо, ако си спомняте нещо и искате да го допълните за обща полза, кажете го. Нема нищо лошо в това, нали? Едни и други да се допълват. Ако си спомняте нещо от това, което прочетохме. Злите лозари, даване Божието Богу, кесаровото кесаро, дали даваме. Знам, че някои може да ви обвинят и казват,
Вие крадете Бога, не си давате десятъците. Там е писано. Аваков ми беше. Малахия. Ето вие ме крадете с десятъците. Между другото, на Пасха, за да влезеш в храма, не може да влезеш в храма, ако не пуснеш нещо в съкровищницата. Трябва да пуснеш нещо, всеки еврей, на кой еврей, е задължен да пусне нещо в съкровищ, за да мине през вратата. И тази товица, за да влезе в храма, е трябвало да пусне тия две лепти. Така че там е имало такъв закон, който също не е Божий закон. Това са го наредили фарисеите. Може човек да нема нито една стотинка и да не влиза в храма, както и тия сега, които някакви църкви, може да посещавате храма, може да слушате проповеди, но ако не давате десятък, нямате право да участвате в Господната трапеза. И какво става? Симония. Симония. Имате ли много такива въпроси? Брати и сестри, молете се за моя син да си намери момиче, съпруга, за която да се ожени. Сестра в Господа. Амин. Брати и сестри, да се помолим за сестра Русица с високо кръвно налягане и простуда. Бог да я помилва, сестра Верка. Милост за сестра Русица. Господи, докарай дома ми до спасително покаяние. Амин. Брати и сестри, помолете в молитва на моя единствен внук Боян в говора. Когато се роди, 3 години не можеше да говори. На третата проговори, но гъгниво. Трудно го разбирам. Има затруднение в говора. Бог ще промисли. Благодаря на всички и Бог да отговори на всички ваши молитви. Бог може абсолютно всичко. Амин. Да се молим за Боян. Боян да се оправи говора му. Господи Исусе, моля те и цари сестра Емилия и дъщеря Елора, чуй молитвите ми, молитвите им и ги подкрепи в живота им. За Лора и за Емилия, знаете за кого става дума. Тук има един голям списък, да се молим и за Виолета, братовата дъщеря на брат Иван, за Петранка, изкривен кръв, изкривен кръвначен стълб от Стара Загора, постоянно главоболие и световъртеж. Да се молим и за Костя, брат на сестра София, да се молим и за майка и на сестра София, която е тежко болно, а и самата София е с диабет. Господ да се смири, и тук имам един голям списък. Да се молим и за Снежана, която са и открили остеопороза на лакътя. Лекарите са казали, че е много сериозно заболяване. Аз нямам представа какво е това остеопороза, но трябва да отиде. Структурата на костите става какво? Рехава. Структурата на костите. Каква е по-специално за жените? Мъжете не толкова, но жените страдат от остеопороза. Първо е остеопения, след това е остеопороза. Господ да се смили над нея и на всичките тия описани в този списък. Да не го четеме, ние сме го чели пред Бога, Бог го знае. Така брат Тодор Патриков. За брат Мирослав, духовни и телесни сили. Абе, то ми се обади сутринта и казва, ние продължаваме с тая, как се казва, това... Имат група. Тая молитва.
За Мирослав вика е добре. Добре ли? Не е добре. Аз не знам, знам, че не е добре. Той го боли крака. Колко е добре. Много. Но да се молиме, сестра Вяра, тук ли е? На Томи Лелям. На брат Томи Караколе. Защото тя е питала колко почват събранията, ли, за да почне да идва в събот. Да се молиме за брат Мирослав, моля ви се в личните молитви, се молете, не се, боли, не се търпи болката, той да се предаде напълно в ръцете на Бога. Да се помолим за Емилия и Рая, болни от грип. Благодарим. Не е грип. Това не е коронавирус. Не е коронавирус. Това е друга, друга Емилия. Едната същата е за дъщеря ми. Тя бледува от... Твоята дъщеря Емилия? Да, тя мина вече към края. А, мина към края вече. А внучката ми го изкара пролетта. Сега е някакъв друг грип върлува. Друг грип. Тъй като са заедно. Пазете се от настинки, обличайте се, вече е студено, на обед е топло, вечерно е става студено и така се настива. Ами добре, кажи пак. Може ли да направя едно уточнение? В момента има риновируси, аденовируси и парагрипни вируси. Грипа е пред декември, след декември, януари, февруари. Трябва да се обичите, да се обичите. Така. Кажи. Аз първо да благодаря, че си молихте за мен. С Божията помощ общо взето... Моля тишина! С Божията помощ се боря с моята болест, обаче се оказа, че вече усетих го след COVID миналата година, по-миналата 2020, че се влушават нещата. И сега имам някакви разсейки в мозъка, в гърлото, така че може... Защитовидната жлеза? Не, в мозъка вече имам разсейки и в гърлото. Оле, не. Какви разсейки? Това е калинка, нали? Да, да. Виждате, познавате я. Да. Ами аз го усетих, че по-зле стана след COVID. Казах, нали, на доктора, че почна да ме боли главата тук в гърлото. Те тогава казаха то след COVID, обаче сега се оказа вече, че наистина са разсеени. Така че миналата година, понеже майка ми почина, не си обръщах много внимание, но сега трябваше да отида и вече изследванията показват, че се е разсял. Мирният договор, точка по точка, имаме тук, Господи, направете го. А ние ще се молим и за калинка, Господ да умъртви този демон на рака. Това е дух. Той дух има някаква база в дома ти, в тебе. Идвахме, изпърлихме там книги. Не знам какво направи тия книги. Ами изхвърлихме ги. Погледай се, ето на Панчо съпругата ми донесе във вторник. Некои е подарил едно кандилце и казва това кандилце да не е подарено. Не кандилце, ми това дето се слага в кандилце, така самата. А тя всичко това си е написала на един лист. Тука ми има, тука ми има, тука ми има, тука ми има, къде ми има и за всеко нещо, Господи, изповядайте греховете си. И ние сме свидетели на ние хора, които от сърце признаят греховете. От сърце кажат това съм аз. Грешника, грешницата. Господ ги изцелява. Ами това съм аз се гневя. Това си ми е основното нещо. Ходя в църквата, изповядам се, взема причастие, нали, че се гневя и после пак си отида в къщи и нещо ме напада и почвам да им се карам. Той е по-силно от мен. Нещо, което... Моля се Господ да ме избави от това нещо, което ме напада, да напада нас пък други хора. Това е гняв, това е грях, знам го. И това ми е нещо... Еми, което... това е гордост, мисля. Не, че гордост, ама се дразня от нещата, които другите правят, а пък аз не съм по-добра от другите. Това е лошо. Еми, ние ги правим същите работи, само че на друго место. Ай, този грях, да... Господ да ти помогне.
Знам, така е. Идваш тук един младеж. Изповядвам се и на други ден пращаш. Кажи, брат. Брат Христо ще прочете нуждите, които той има. А за Калинка молете се Господ да й даде сили. Не можем и сами да се поправи. Един е по-гневлив, друг е по... Но Господ се противи на горделивите. Всичко идва от Господ. Азът трябва да падне ниско азът. Казвай, брат. Значи, и се върна. Но като ти говореше, чувам това, което го чувал много пъти и за сестра Гинка, тя знае, и за други. Пълен медиен пост, това означава. Никаква телевизия, никакъв интернет, никакъв телефон, само за лични обаждания. За колко време може да издържиш? И това ми е грях, признавам. Е, това е един човек, който си признава нещата, защото и аз някой път поглеждам тия сетски вирус и моя Господи, това искам да го видя, ти са ти оръжия, ама е бродина си усега. Чета го, виждам, че е всичко за смърт, айде да го няма. Ама не мачка нещо, като да чета сетската. Така, има едно понятие хибридни новини. Това са лъжи, парченца и истина. Брати и сестри, да се... Ние да се пазим и Господ да ни пази от тия неща, защото по този начин дава място на дявола и чужди нещо ме напада. Е, това не напада. Информационната бомбардировка, дето къде е брат? Дето е сънувал самолета. Дето пуска бомби. Тук, там и бам, пада самолета пред блока му. Гергин, той не си отиде. Това е информационна бомбардировка. С лъжи и измами. Така. Сестра Круша е в болница. Не напразно, просто нямах никакви данни. Сестрите помогнаха, тук свързахме се. Говори, тя ми се обади. И какво мога да справи? Господи, изведи я от болницата, Боже, помогни. Амин. Амин. Има и трава да се прибере. И да не има трава с лекарството. Защото тя ми казва. Не си взимах лекарства, не съм ме питал, защото ми не удобно да видя какви диагнози, това нова. Некви лекарства трябва да взимам. Тя не си ги взимала и затова викам да прибраха в болница и там ми ги дават и искат да видят дали са в устата ми. И това ме навява на мисълта да не е отрова с тия лекарства. Господе опази. Амин. Да ги нареди тук между венците и да каже глупнаги и после да ги... Чакаме да дойде тук. За три сестри на възраст, едната е между нас, слава Богу, че може да е сестра Лиляна, сестра Павлина, сестра от София ме търсила по телефона, но аз не мога да се свържа, да видим, тя също има нужди, за здраве, сили, защита и спасение на домовете. Брат Веско има проблеми и баща и майка с мор 19, аз така му казвам, библейското е мор 19, може да е 20, може да е 21. И за пламенто ти моля. Разбира се, той винаги ги напомня. Но да връщи извън това Веско. Казвам, готвам нещо да ми уволнат от работата. Да се молим за него, защото той гледа родителите си, ако го и работи някак си насменен и как работи, не знам. Да не го уволнат, да го изхвърлят от работата, че това няма как да помага на родителите си. Ето човек, който има нужда. Здрави, сили, спасение и защита. Брат Печа Чакъл, за милост съм и се дава за този човек. Милост не дам, брат Панчо ще ходи да го вижда. Не съм му се обадал още. Ще му се обадал. Да става пет по-добре, че не ви се обажал. За нея, за тия хора, за здраве, сила, защита и спасение до момента. Това е най-важно. За Кюстендил, сестра Виданка и брат Здравко, за изцеление и спасение до момента. За брат Александър, се поглеждам, че обикновено седа там, но го няма. От Горна Оряховица, за здраве и защита на дома. Свещеник Димитре служи на Бога, не би се обаждал. Там сега славеше този корабелок Петковден за света Петка. Петковден беше преди два дена. Да. И той там публикува службата и снимки. Този млад човек Кальош от Полудогария, Господ да го пази от греха. Хо, брат Данчо, затвора.
Само ми штракна на телефона и не можах да разбера. Тук една сестричка беше приготвила обувки за него да ги пази, защото чакам връзка с него, да му помогнем това, което искаше. То в кой затвор е, Данчо? Кой затвор е? Беше в централен затвор и сега са го пренесени в Белене и нямам връзка. Искаше, каза така, е, прошла рата да кажа събрането. Вика затвора, тук не пишат песта, вика. Режим на тока, режим на водата, казват. Мръзна ме, вика. И това поиска там, приготвила съм одеяла, всичко съм му приготвили. Трябваше само обувки на сестра носеше, чорапи дадоха. И той също искаше там някакви потници. И той не имат такива както на мен ми ги взимаха, като бях тези, като имаха едни цигани ми ги взимаха там. От... Така че Господ да помогне време за връзка, да и как ще ги спрати тия неща. Да, конфектно такива, да. Сестра Галя Шевченко, за нея и думати. За брат Давидите от Терлаке, Господ да го пази от кръга. За брат ми от това брат от Руказа. За брат Тетко от Англия. И ми се обажал за него, за майка, за сестра. Страдат хората. Хем са чуженци, хем са болни. Сестра Елена от Пловдив да сложи в нея молитви. Да се молим още сега. Тук съм записал, че миналата зима нямаше голям студ. Да се молим Господ да покаже милост към тия, които сме с автономно, гледах ли са и без отопление. Милост да покаже Господ. Защото той прави времето, той прави всичко. За подходящи природно-климатични условия, за да няма така. И три неща тук има, които чакат да видят, съм ги записал. Още 18-та година са ми дадени. Това е за страната и народа ни. Това е съвсем кратичко. България не е бедна страна, а е поробена от духа на Антихриста и се систематически ограбва от неговите слуги. Молете се за покаяние на народа, послужение духа на Антихриста и за света на сиромаси, нищи, беззащитни от силата и сребролюби и зли човеци грабители. 2018 година два пъти, аз от време това го казвам. И тук брата казва, не трябва да се моля срещу неправдата. Що ми иска да се моля? Никой не може да кара сила, се моля срещу неправдата. Не казах това. Добре, няма да спорим. Дискутирам без да се припираме, защото припирането е от гордостта. Първо се припирахме да доведе до убийството на архидиакон Свет Тефо. За това припирената, брат Петър Павлов, прекратява припирането. Да се молим срещу неправдата. Ти го каза преди малко там, какви неща стават. И Господ каза, искате, ще ви зададе. А грешни, народът греши, 70% са пътуват за, те са негодни за покаяние. Аз съм го приучил от Бога това. Изчаках Господ сега как ще реагира към тия 70%. Да ги остане да пътува в Абен. Трябва да го достатъчно за сега. Господ и милост. Това е бъдето. Сега друго не се спомня. Да се молиме и Господ да благослови тия управници да направят правителство. Защото ако не направят правителство, пак избори и пак пръскат пари, милиони пари се пръскат тия 4 избори, сега 5 избори, 6 избори и всичко това се прави с една единствена цел. Да няма правителство, за да дойде диктатура на пролетарията. Ще направят военен преврат, ще дойдат военните на власт и тогава ще стане. Тогава ще кажат, айде вънка от църквите. Да се молиме Господ да промисли за правителство на България. Да се помират, да се разберат. Всеки иска да води бащината дружина, ама той да бъде командир. Командир е само Господ. И тук, в това, тая любов към ближния. Не може да искаш да си командир и да казваш, че много обичаш ближните си. Не може. Щом си командир, трябва да им служиш, а не да им командваш. Маре, нещо искаш да кажеш. Да, за студентите да се молим Бог да ги опази. За студентите, за тая, може да е лъжа, може да е лъжа. Искат да ги накарат на сила да се имунизират, да се натроят. И хората...
една сестра от доктор Лонг. Имаше една сестра, която на една опашка, наредила се на опашката там, може би, не знам кога беше, имаше така големи опашки, и минава един полковник и изпреварва всичките и тя му направила забележки, казала: полковник, вие като сте полковник, не виждате ли, че тук има хора зад вас? Това хора ли са или какво е? И той нещо и вая си гледа работа. И тя казала: Господа те благослови. Какво? Кълнеш ме? Така ли? Арестуваха ме, вика, и ме закараха в болницата, в Бутонец, има такава психична някаква болница. И там една, вика, циганка ми каза: сега ще ти дадат една шепа лекарства, нареди ги тук между Венеция и той ще дойде да те попитат дали си глотнала и ти трябва да зинеш и да кажеш си глотнала. И като ги глотнеш, отивай в туалетната и ги изплюй, вика, в туалетната. И вика: Бог да я благослови тая Ромка. Направи го аз така, нареди, дойде санитара, тия лекарства ги изпи. Аз ги изпих, нареди ги, глотнали ги, я да видим, оп, глотна ги, отидах и спил ги. Айде сега при професора, отивам при професора там, тя почва той да ми задава въпрос, я разкажи какво стана, защо стана, и тя го разказва както си е. И професор е извикал там другите лекари и санитари, казал: абе, вие на тази жена, защо не сте й дали лекарство, бе? Защо не сте й дали лекарство? Да не помни нищо. И съдиха я за обида на властите. Била обидила полковника. И пред съда тая сестра казала на съдята: от друга страна издават от болницата епикриза, че не е психично, не е добре психично болно. И тя казала на съдята: другаро съдя, ако съм психично болна, нямаш право да ме съдиш. А ако съм добре, трябва да постъпиш, пак нямаш право да ме съдиш, защото ти много добре знаеш, че едно, Бог да те благослови, не е обида на властта. А Бог да те благослови е пожелание, добро нещо на вас. И я пуснаха, я освободиха, но ето така може от нещо, от нищо да те вкара там, да те натъпчат с лекарства и после или се оправи. Кази план. Абе, нещо и е много проблеми. И почнах напоследък да си изпускам нервите. Вчера моята ме прати до аптеката за Гавискон. Дадоха ми не такъв, какъвто тя иска. Втори път от тем вика, не мога да го сменим, защото е влезло в кода, не знам какво. Викам, дайте ми другото. Качвам се горе, тя вика, абе не на хапчета на пикчета. Отивам трети път, ама вече се развиках в... Изпусах се, тя е кабе, ти си за психиатър, ти не си добре. Почнах да се изпускам, отивах в аптеката, викам, дайте ми каквото искам и реши, извикам полиция. Почнах вече, като не е нормален. Те накрая, те понеже не им се връщат това. Бележките трябва да ги отчитат обратно в машината, да ги таковат, че да ми дадат другото. Накрая стана, обаче това дет се изпускам не е редно. И сега точно преди да тръгна, моята спеша, стана, виках, чакай преди да отидеш при Петър да ти кажа нещо. Чух един глас, който ми каза на Сънде. Който ми каза: Пламен, да не обвинява дявола, да не обвинява това, но да се покае. Бог да ми прости. Да, защото аз си цитирам. Искам да върша добро, злото ми изпреварва. И сутринта влезем в интернет, викам, бе, ще търса екзорсист, ще търса, идвам да се помоли брат Петър за мен. Ще търса някой да се моли. А тя са нула, не, друг да не се моли. Ти се покай, бе.
Бог да ми проси да ми помогне. Абе, не мога да си овладея бе в трети път да седя в аптеката за една глупост и почнах да креша и това не ми е за първи път. Молете се за мен сега. Ще се молим Господ да смири. Ама викам креша да не казвам. Сега, има и нещо друго. Преди да кажеш, аз ще го кажа и после ти ще го кажеш. Това е защото ако Пламен се занимава 8 часа работи нещо и се е изморил, няма да може да кърми, защото ще е изморен и ще бърза да си легне. Това е също така от това, че сме не правиме нищо. Че стоиме пенсионери и тия коронавируси, не знам дали обърнахте внимание, аз обърнах внимание на това, което казах по време на пандемията. Бойко Борисов вика, хората са изнервени, дома ще си изпотрепат, седат по цел ден, нищо не правят, затворени като затворници. Ами, какво трябва да правим, Пламене? Ставаш, излизаш и тръгваш на разходка. Сега през хубавото време. Не седи дома с жената и да се карате. Естествено е, че тя ще иска да те командва, защото духа на Изавел действа. Той действа и в църквите, той действа в домовете. Духа на Изавел и ти реагираш, ти ли ще ми кажеш, аз ще ти кажа. А като се виждате по-така само от време на време, ще се радвате един на друг. Затова излизай, разхождай се, излез по Витушка, бе сега гледам, като минавахме. Тълпи от народ върват по Витушка там, разхождат. Мога ли да кажем? Кажи сега пак. Значи, всяка наша крачка е вид изпитание. Значи виждам, непрекъснато се случва нещо, с което Господ иска да види дали ще реагирам правилно. Значи коли спират по тротуарите, хора непрекъснато правят забележки, пречиш ми не знам какво. Ако можеш да го задминеш, заобиколи го и гъкне казвай. Това е, така се спасих. Ако можеш, заобиколи го. И аз се карах. И аз говорех и си търсех правата и сега откакто ми е, така ми е мирно за обикалям хората, заминавам. Ако не, свират ми отзад коли, не знам какво. Живи, здрав, довиждане, здрай. И никакви нерви, нищо. Господ иска да ви изпита, да ви види добри ли сте, зли ли сте, какви сте. Няма да се оправи. Това са изпитания, които Бог иска да ни тренира нервите. Няма да спрат тия препятствия, знаете ли. Ето, аз така се оправих и съм бомба. Ето, Панчо се е справил. Оставете ги да ви ругаят, да ви холят. Не ставайте. Аз сега дойдеха ми там една. Сега, между другото, аз трябва да говоря истината, не я нема тук или вънка, става въпрос за Весела. Във вторник исках да й кажа името и не мога да го кажа, когато седеше там на стол. Искам да й кажа, защото тя ми каза за моята първа братовчетка, че е болна от рак. И ние отидахме с Димчо и сестра ми при братовчетка ми. Та говорим, тя ни каза. И ние отидахме там и аз дадох пример с Цветко в Исол, първи братовчет в Исол, нали? И тя му каза да дойде ли братовчет и да се помоли, не. А Весела като каза за моята братовчетка, ние отидахме, аз, Димчо и сестра ми, поговорихме с нея, първа братовчетка ми. Обаче и тя, аз не вярвам в такива работи, и тя си отиде. Аз исках да кажа, че Весела ми е казала, обаче не мога да кажа името. Знаете ли какво означава?
означава, че е мъртва за небето. Небето я няма. Втори път искам да му кажа на него да не се занимава с нея. Пак не мога да й кажа името. Тя да ме чуе. И на нея го казах. И тя казва, какво означава това, че не можеш да ми кажеш името? Аз така го знам. И ще ви кажа примера, Димчо да прощавам. Обаче един път се моля за Димчо и Евгений. И сега не знам ли аз Димчо името. На Евгений не знам ли името. И искам да кажа, Господи, благослови, край, бърза ми си ли. И им се обаждам по телефон. Абе, не мога да ви кажа името, бе. Какво правите? Димчо да ви каже какво са правили. Скарали се с колегите си там и са ги псували. Разбирате ли какво става? Разбирате ли? Сега тя ми се сърди и иска да каже защо Господ ми е спрял да кажа името ви. И за това да си молим Господ да открие защо. Да каже защо. Защото не знам с каква цел е дошла там във вторник. Кажи, брат. Говориш сега последното. Имах едно видение преди време. Едно черно пиратско знаме. Черно пиратско знаме. Да, да. Черепи кости. Ами това отговора, знаете ли какъв? А мъртва е. Затова не може да й кажем. Това е отговор. Това е. Отговора е той. За хора, които горе в небето са мъртви, Бог е изтрил имената им. Но ето сега ви я казвам, весело, да се молиме за нея, Господ да я свести, да я опомни, да си каже какво прави. Аз съм и забранил да идва в моя дом. И онзи ден ми звъни и излагала е некоя момиче там, Вяра, не Вяра, каква беше, Любов. И гледам некоя непознат човек, отварям, а тя се скрила така зад шпионката, така зад това, да я вида. Ами идваме да се помолим. Тая жена е много... Не, добре, викам, аз съм ти казал тук, дома ми няма да стъпиш, аз няма да те пусна тук. И се обръщам към нея. Какъв ти е проблем? Да се молим и мъжа ми да повярва. Е, за това ли си ми водиш сега тази жена, мъжа и да повярва? И аз имам разправи и в този момент идват съседите и на площадката е такова, тя застанала съвет, защо, казвай, защо? Защо не си могъл да ми кажеш името? Абе, не знам защо. Ето, черепи кости. Черепи кости. Молете се, Господ иска тя да се спаси. Тя да се спаси. Сега, Таная разказваме, нали, историята, що се скарали с Димчо. Той идва, тя си изложила чантата на стола и той бутнал чанта, каза, вземи с чантата, нали, за да седне. Местата не са заети, не ми бутай чантата и се скарали двамата. И се разправяха на вратата и той ме дърпна, Динчо ме дърпна, вика, не се разправя, дай да си вървим. Може ли да си оставате чантите и местото е заето? Пази се това. Ако нема места и е празно, да, ама ако е пълно, не може да пазим места. Не може да пазим и за некои мястото му, защото той ще дойде след 2 часа. А тя казва, че тая жена, на която и пази мястото, има магазин и не знам какво да не предполагам, че в 6 часа си трябва да си затвори магазин и затова закъснява. Ако е така, както и да е, но не може да пазим места. И така да се молим и за тая жена весела, Господ да й даде дух на покаяние. Има такъв в нея дух, аз го усещам, на Изавел. Опит да се наложи, по някакъв начин да се наложи. Сега, аз имам един случай, тя ме принуждава да го кажа, макар че това ще го кажа, когато дойде тук. Когато тя, казал съм и пак ще го кажа.
Тя ми се обади по телефона и казва, ще отидеме в дома на Кирил и ще му разтуриме семейството. Може ли един християнин да ходи по домовете и да разтура семейството? Вие ми кажете. Може ли? Това не може да се помисли. А? Това не може да се помисли. Ами да се замисли къде отива. И сега, когато им казах на вратата, викам, ти трябва да се извиниш, да отидеш, да поискаш прошка, защото ти ми каза, че ще отидеш и му разтуриш семейството. Кой? Аз да съм казал. По-натам Господ да се разправя. Кърси се, че това не е верно. Ей, какво, като казва, че не го е казала, кой излиза, че аз лъжа. Че аз съм лъжец, нали лъжа. Обаче, Бог няма да си съгласи с такава лъжа. Бог няма да си съгласи да се свърже името на кръста с лъжа. Няма да си съгласи. Защото той е абсолютна истина. И няма да стане. Кажи. Пропуснах да спомена сестра Здравка от Божурище, да се молим за нея за укрепване на здравето и... Мило за сестра Здравка, милата, нали? Едбам ходи и тя и тия коронавируси. Съсипа хората, маса хора. След прекарването на това заболяване, почти всички се оплакват. Болки в костите, болки в ставите, болки, немощ и така нататък. Но идват, това е такова време Господ прати. Тук е прав брат Христо. Бог прати мор. Мор. Аз имах видене. Миналата или по-миналата година беше. Започва очистването на земята от търни, бодили и плевели. Започва. И за да не пострадаме, пазете се от греха. Това е. Пази се от греха. А и да си отидеме от тази земя, да си отидеме при Бога. Защото ако си отидеме в греха, не знам къде ще се събуди. Ако някой грешник, много голям грешник, се опомни и се свести, и се покая, и престане да върши грех, и върне откраднатото, и направи това, и това, и това, и по, не ходи по врачки, гледачки и така нататък. И започне да върши правда, съд, както брат Христо казва, правда и съд, той няма да умре, но ще живее. Но ако някой праведник, който е много голям праведник, съгреши и извърши смъртен грех и не се покае, той отива като грешник. Той умира като грешник. И Израел каза, ама това не е справедливо, ама това не е праведно. Господ дава шанс на най-големите грешници, ама и на малките грешници. Какво да направим? Да се покаем. Викайте, търсете причината в себе си. Панчо е прав. Търси причината в себе си. Не си ли дал повод да говорят против теб? Не си ли дал повод да ти свиркат отзад? Но, за съжаление, казвам ми, че някой път не съм дал повод. Завивам в младост, лев за вой, един ми звъни отзад. Нали аз и завих, дал съм мигач, нали? Лев мигач, изключвам си, той излиза пред мене, засили пред мене, мина пред мене и спре аз да се удара в него. Излезе от вратата и вика и ми вика, ти не си вред. А сега какво да правиш такъв, такъв човек? Какво да правиш такъв? Се молим за него. Да се молим, е, хората не са добре, ей. Абе, върва си напоследък, накарам си бавно за камарци. Един от тук е изпървар, един от тук и пред мен ще се ударат. Ей, и от тук е от тук. А отзад един ми свири на мен. Милост, Господи, милост за тия хора. Виждате какво става всеки ден. Полицейски коли се удрат челно и всички полицаи са в болницата. Какво е станало? Не знам. Нещо става. С този народ нещо става.
Заставай полицая на... Въздържайте се. Кормилото. Въздържайте се. Не отговаряйте на тия, на тия реакции. Защото ето виж какво се пава. Нерви. Нерви. Един наш там работник на времето се самоуби, фърли се от прозореца и питам неговия началник, какво стана, защо бе? Нерви. Нерви. Нерви и от 8 етаж долу. Да се молиме за тия нерви, Господ да ни цари нервите, да не сме толкова нерви. Брат Христо, кажи. Брат Петре, казва, брат Христо каза, не, брат Петре, каза го словото 2 Тимоти 7, 13-14. Господ говори, ако изпратя, слуша, скакалци, мор, и доказва. Ема ти каза, Бог ни изпратил в България мор. Ама на основание това слово? Е, да, да, то отговаря, то словото отговаря, ама не винаги, не всеки ден има мор в България. А има причина за да има мор. Той е изпратен за людите ми, за вярващите. Мор за людите, за вярващите мор. Защо, си мисля си вече, не сме да задам въпроса, защо будадуват и умират и невярващи? И тогава в интернет един брат и сестра пише, тези, ще го преразкажа всеки, че не си спомня как е, кои се съпротиват наистина да чрез неправда, Божия гняв, се разпалвали срещу тях. Значи тях е защото те се противят на истината, на благовестието. А пък за нис, си ли има много отклонение. Ти проповядваш колко отклонение. Това е. Нека кажа. Нищо не е да бъде. Нищо не е да бъде. Ама нищо. Да, въобще не е. Искам да кажа, аз преди известно време сънувах, че баща ми той е починал. Седи така до мене. Аз слизам в стаята, не, аз слизам в стаята, той седи и вика, абе, чувам, вика някакво напрежение. Не знаете, високо напрежение, като ближиш трансформатор, жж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 
почти да видя къде е това. И сега тия напрежения почнаха да идват върху мене. Сега, понеже жената вика, ама ти не се покаваш, ти търсиш. А пък сутринта, викам, ще видя тук в GSM има ли екзорсист в България. И веднага допускам, че може и от врага да е. Но от друга врага да не търса с такива молитви. Какво да видиш в Google? Има ли екзорсист някой да се моли за мен? Има. И идвам да се молим за това. Обаче от друга страна викам, покаянието си е необходимо. Покаянието и се покаявам, Бог да ми прости и да ми... Абе, в един момент не мога да се въздържа, бе. Бог да ми прости. Покаявам се, ето, грешен съм. Грешен съм, грешен съм. Пламене, аз ти казах, оня път като и два. Много е важно, вие двамата. Сега, Количев казва, че ти не може да даваш примери за семейство, понеже не си си вика семейен. Обаче аз съм видял нещо от тия мексиканци. Всяка вечер жената иска прошка от мъжа си. Всеки Божи ден. Адресово, моля ти се, каквото съгреших против теб и против човеците и против Бога, моля ти се, прости ми те и Господ да ви прости. Тя считаше нейния съпруг за свещеник. И то е така. Мъжът е свещеник в семейство. И тогава и Андрес казваше, прощавам ти, Мириам, но те моля и ти да ми простиш. Каквото съм те укорил, каквото съм те оскърбил, моля те да ми простиш. И тя каза, прощавам ти, Андресово. Целуват се и отиват да спат. Мексиканци, католици. Всеки Божи ден си искаха прошка. И тогава нещата се оправят. А вие си легате един напушен, ти ли ще ми кажеш на мене, аз като ти шибна един, ще видиш какво представляваш. И седиш и дяволата, тя е виновна, бе, тя е виновна. Тя е жена, тя трябва да и се покорява. А като си смириш и поискаш прошка, нещата се оправят.
Ама аз ти го казах миналия път, ама не го правиш. Ага, забрал. Казах и прощавай, не го исках да го прощавай, ама ти казах един път. Това всеки ден трябва да го правиш. Ама аз знам, че хората ги усещат. А, тия всеки ден това, какво е това? Това става формализъм. Прощавай. Ама има значение думата прощавай. Защото като кажеш прощавай, си смиряваш. Смиряваш. Католиците са 1 млрд. 300 млн. Кое? Католиците са 1 млрд. 300 млн. Да. Е. А протестанти? Не кажа, че са най-правите, ама Господ гледа кое е. Ама Господ не гледа католици и протестанти. Той гледа как стоиш. Сърцето. Сърцето гледа. И това ми направи хубаво впечатление. Сега, нали, изповядах се, кой каза, ходих, изповядах се при свещеника, обаче, Калинка. Ами, изповядах се при свещеника, обаче, земи там, свещениците също, православните имат една брошурка за изповед. Аба, почни отгоре додолу да я прочетеш и си отбелязвай. Това, защото обикновено си мисли вчера, онзи ден, какво съм направил. Откакто се помниш, за това е тоя мирен договор. Откакто се помниш, нали Господ ми даде и сън, че аз съм бил едно момче там, когато съм бил малък на 7-8 години и ми каза, ти не си се покаял, дето си бил Гого. И аз сънувам сън, Гого, ма Гого го нема там. Гого е починал отдавна, той ми е връстник. Покай се. И аз се кая, Господи, съжалявам, че набих това дете. Виновен съм. Съжалявам, че ударих еди кой си. Съжалявам. Съжалявам, че ритнах еди кой си. Съжалявам, Господи. Съжалявам. Като малко дете, аз не съм бил на 7-8 години. Нещо са ме ядосали, там едни хора, и те са братовчеди. Той е братовчет на майка ми. И аз като отидах на полето, знам коя е техната нива, значи съм бил на там, там 8 годишен сигурно. И като започнах картофите, пана картофите и само ги подигна. Е така. И цяла редица и си събраха хората. Дехна на нива е до нашата нива, нали? Ние сме родини. И си събраха старите ми. Абе, куче ли е изяло тия картофи, бе? Абе, кой ги е такова? Аз се подхил, това ми викам. Аз съм кучето, дето ги... Но съсипах им нивата на хората. И Господ сега ми го припомня и вика, ти защо повреди нивата на тия хора? Защо им повреди? Какво сте направили? Милост Господи! От деца да си спомните къде и какви пакости се прави. Милост! Добре. Направете това покаяние. Калинке, направи го. Вземи мирния договор. Виж, там едно по едно. Моля ви се за някои сестри. Питам ги. Моли се за мене. Проблеми имам. Нападат ме нечисти духове. Покая ли си по мирния? Ще се покая. Години наред има една сестра, която ми се обада и като я попита, покая ли се помирен? Ще се покая. Това е отговор. Ще се покая. И още не го взима и не се кая помирен. А аз го вярвам и съм свидетел на тия хора, които се покаяха помирния договор и получиха и царени. Ето я тая, каква беше от Видин. Паришка. Вика, намерих мирния договор. Едно по едно, покаях се, бех болно от рак на белия дроб, отидах в Видин, няма рак. Отидах в Монтана, няма го рак. Аз не вярвам. Отидах във Враца, ма няма бе какъв рак, нямаш рак. Рак е изчезнал. Белия дроб възстановен. По-мирният договор, намерила го е, ни са се молили, ни са разправили, само са се отрекли. А направете го. Защото аз вярвам, че това беше Божия глас. Който от сърце, неформално, се отрече по мирния договор, ще бъде и царен от всяка болест, всяка немощ и от рака. Това съм го чул. Това ви казвам.
И аз съм свидетел на хора изцелени от рак. Да ме чуят по целия свят. Да не лъжат, че рака сега некакъв Нобелова награда получил, получава човека, че е открил лекарство против рака. Това е абсолютна лъжа. Това лекарство няма да ви помогне. Рака е демон. Той бяга, когато в човека има смъртен грах. Има смъртен грах. Калинке, разбери ме, повярвай. Да, едно по едно. Намери го, отбележи го. Тука ми има, тука ми има. И ще види, че нещата се променят. Това е пътя. Добре, кажи Пламен. А, реко, че тигаш ръка. Друг нещо да каже. Да се изправим, защото сестра Вики пак ще каже. Айде, ще усъмнем. Господи, слава да бъде името Ти. Благодарим и Ти, че имаме тая възможност да тичаме при Тебе. Сега те молим и за сестра Калинка, която е в най-тежко състояние. Разбира се, има и други болни в тежко състояние, но тя е дошла при мен, при нас. Дошла е при нас с тая диагноза и ние те молим, помогни, Душе Святи, припомни греховете от младостта и от детството й, да изповяда всеки смъртен грах, да се отрече, да не скрие нищо от това, което изповядва пред свещеника. Всичко! И ние вярваме на това, което Ти си казал на свещенослужителите. Комуто простите греховете, простени са. Комуто задържите, задържени са, задължани са. И когато свещеника ти каже, прощавам ти греховете, аз вярвам, че Ти прощаваш греховете и тя ще бъде изцерена в Твоите рани. Тогава, когато изповяда от сърце всичките си грехове. Молим Те също така, Господи, и за Костя. Това е брат на сестра София. Костя, майка им, също е много болна. Тя е рускиня по народност, но Ти си милостив към руснаци, към украинци, към българи, към китайци. Тия хора, Костя и майка, са тежко болни. И ние те молим да покажеш милост към тия хора, да ги изведеш от това състояние, да ги развърш и да ги изцелиш. Молим Те също за Антон. Господи, лекарите, тук казват, че е без черен дроп и бъбрит. Тук казват, че черен дроп и бъбрит са добре. Имало някаква бактерия. Умърпи тая бактерия. Изведи го, Господи, извади го от болниците. Молим Те за Крушка, която е в болницата. Господи, да не я повредат тия лекари. Но ако има такива лекари, които повреждат болните, молим Те всички да бъдат разкрити до един. Лекари-убийци по болниците да бъдат разкрити, изобличени. Господи, докарани до покаяни. Молим Те за Весела. Господи, ето пред Теб изповядвам и пред голямото събрание. Във вторник исках да й кажа името и не можех. Един път, втори път Ти ми затваряше устата и не мога да й кажа името. Това означава, че в небето тя е изтрита от книгата на живота. И затова ние те молим и да й даде спасително покаяние. И отново да я запишеш в книгата на вечния живот, защото знаем и вярваме на думите Ти, че нашия небесен Отец не иска да погине нито една човешка душа, но всички да дойдат до покаяние. И затова те молим и докарай Весела до спасително покаяние. До пълно спасително покаяние. Милост, Господи, за тия души, които ги прочетахме, за този списък, който го четеме винаги. Молим Те сега и за Снежана, която е с коксартроза на ръката, на лакътя, изцери ръката й, Господи, помилвай я, благослови я.
Молим те за Кристина, развържи и освободи от този дух на шизофрения. Да напусне духа и душата, тялото и дома й, и да отиде там, където ти си му определил място за това. И сега те молим, души святи, и за брат Мирослав, помилвай го, изцери го, ако е извършил смъртен грех, припомни го, да го изповяда, за да бъде освободен, разбързан и царен. Сине Давидо, смири се над всеки един от нас и помилвай ни. Дойди, души святи, сега на това наше събрание. Ела, души святи, и с твоята сила мини от темето на главите ни до петите ни. И цели всяка болест и всяка немощ. Молиме те, дойди, святи души, алилуя. Дойди, души святи, и изцелявай. И премахвай главоболия. Изцелявай очи. Изцелявай уши. Изцели ушите на сестра Лили. Изцели ушите и Господи да прочуе, да чува. Изцелявай говора. Изцели говора на Боян. Изцели Господи твоя народ. Слава да бъде на името ти. Изцелявай бели дробове. Изцелявай черни дробове. Изцелявай жлъчки. Изцелявай генитали. Изцелявай простати. Изцелявай разширени вени. Изцелявай диабети. Изцелявай, Господи, кости. Изцелявай стави. Изцелявай сухожилия. Изцелявай мускули. Изцелявай артерии и вени. Изцелявай сърца. Изцелявай стомаси, панкреаси. Изцелявай черва, храносмилателна система. Слава да бъде на името ти. Изцелявай кожни заболявания. Изцелявай тумори. Изцелявай рак. Изцели рака в главата на сестрата. Господи, помилвай я, Калинка. Прости греховете и цели главата й, Господи. Докосни си, Душе Святи, до главата й. Стопи туморите образования в главата й. И тя да бъде изцелена и да се радваме и да те славиме за твоята милост към нея и към нейната дъщеря и съпруга й. Господи, помилвай ги. Слава да бъде на името ти. Алилуя. Молиме те, Господи, смили се над нас, смили се над нашите брати и сестри, смили се над тия хора, които прочетахме, смили се на този голям списък, който го имаме тук. Моля те, Господи, ти ги знаеш, много пъти сме ги чели. Отново те молиме да ги споменеш в твоето небесно царство и те да бъдат и царени и благословени. Милост, Господи, за всички нас, за домовете ни, за роднините ни. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името ти. Мир и радост дай в душите ни. Молим ти за брат Пламен и неговото семейство. Благослови неба, смири я, Господи, да се смири пред тебе. Моля те и цари Пламен, възстанови здравето и силите му, освободи го от нервите, да бъде спокоен. Благослови брат Димчо и цари него и семейството му. Моля те за майка му и цари окото й. Моля те и цари Неделин, успокои душата му. Господи, молим те за те, Венушка и Панчо, и царите, Венушка, дай съвършено здраве. Милост за Любовила, милост за Криси, Господи. Изцери Кристина да бъде свободна и спокойна. Милост за Петя, Господи, да те познае на те, Венушка, дъщеряй. Милост за Йорги, Господи, съвършено изцери ръката му и крака му да бъде напълно здрав. Милост, милост, милост за всеки един от нас. Сега те молим и за България, Господи. Молим и те постави небесна стража в небето над България. Божи ангели, които да пазят небето над България. Вразуми нашите управници да не се перчат. Господи, да не се гордеят, да не говорят високомерно, но да се смиряват и да търсят мир за всички държави. Господи, опази страната ни от природни бедствия.
от вируси, опази страната ни от мор. Молим те за тоя народ, 70% станали негодни за покаяние, негодни за спасение. Покажи милост и към те, Господи. Помогни им да станат годни за покаяние, годни за спасение. Милост за България. Молим те, опази България от природни бедствия, от катастрофални земетресения, от бури и урагани, от градушки. Опази ни, Господи, от вътрешни междуособици. Разкривай намеренията на бандити, на грабители, на престъпници, които злоупотребяват с властта, която им е дадена. Господи, помилвай ни. Слава да бъде името ти. И сега всички заедно желаем да ти се помолим, Отче святи и праведни, с молитвата, с която Твоя Син Господ Исус Христос ни е научил да се молим и като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лошия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, Твоето заради нас човеците и заради нашето спасение, слезло в небесата и се въплатил в Духа Святаго и Ева Мария и стана човек и не разпна за нас при Понтия Пилата и страда и не погребан и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край, и в Духа Твоя, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, когото се покланяме, и го славиме на рамото Твоя Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чак на възрежение на Твоя и живота в бъдещия век. Амин. Господи, издигам тези дрехи, които символизират телата на болните и на нуждаещите се пред Теб. И Те моля, освети ги, Душе Святи, в името на Господ Исус Христос, мини с Твоята невидима сила през тези дрехи и освети ги, очисти ги. Освети людите, които ще поемат тези предмети. И когато бъдат поставени върху тях, заповядваме в името на Отца, Сина и Светия Дух всички болестни, зли, нечисти, магиостнически духове. Напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им и отивайте там,
където Бог е определил място за вас. Не се връщайте, не увреждайте други души. В името на Исус. Амин. Тази брат. Почвам зад напред. Не съм го записал за дрехите. Както издигна дрехите, по едно време върху дрехите се появя една свещ, такава средно-дебела свещ. И гори свеща. И моля си, тя почва да намалява. Какво се увеличава? И като почва да гониш там, напоследък, при всяка дума напоследък, свеща гаснеше, после се палаше. Напоследък пак загасне, пак се пали и накрая остана да гори. Вече намалява. Ще има съпротива, като вземете тия дрехи, но трябва първо да ги приемете с вяра, второ да благодарите на Бога, че църквата се моли за вас. Господи, благодаря ти, че показваш милост към мен. И като благодариме, вярваме, че Господ ще подейства. Аз ви казвам от опит. Има хора, които от такива дрехи бяха изцелени от раци, от рак на бедро. Едно дете беше мъртво от отровата на вонка. Бог го възкреси. Молихме се на дрех. Но когато се приеме с вяра, а не формално, да кажем, да опитаме. Не да опитаме, а с вяра. Тази дрех е осветена. Казвай по-натам. Сестра Калинка, една такава химикалка, една такава дъкратка и химикалката нещо пише, а какво пише, не знам. Автоматично писали, участвала ли си? Аз съм го изповядала едно време, мъжа ми ходи при една такава жена. Аз съм го изповядала това. Това беше преди години, още бяхме... Да, да, той чувате. Да го кажа ли? Бяхме много млади и мъжа ми ходи при една такава и от тогава всичко тръгна на обратно в живота ми. Една такава жена и той беше поканил и на сватбата ни даже дойде. И вие тогава видяхте с две черни свещи, че сме се венчали. Вие някой от вас да видя. Така че тази същата жена, може би нейните клети от тогава, защото ни беше подарила една картина за стената, някаква черна графика, аз я изпърлих и тя каза, ти не знаеш какво те чака от тук. Абе, огледай се, да немаш още нещо от тази жена. Няма, изпарила съм. Се дава, абе, огледала се ме, пак се моли. Помирай да долу. Моли се, може да има нещо още. Кога се молиш за тия лекари, дето... Дали целът, не знам, пише. Молете се за защита от лъжи лекари. Значи тия, които вместо да лекуват, тръгват хората. Ама по света има много лъжи лекари, ме. Вие знаете. Купени дипломи. Нали, аз съм го описал в този случай. В Америка един лекар решава техния град да го направи праведно общество. И изморал всички такива кръци, лъжци, наркомани. Като отидат при него, той бие една инжекция и айде заминават. Обаче накрая се разкрива, негов колега го разкрива и от същата отрова, с която е тровил хората, му бие на него инжекция и му казва, това вземах от теди къде си и ти бих, не, това не ми би, веднага намери ми противоотрова. Не има да ти намеря противоотрова. Нали, и оттам, нали, такова съвършено общество. Какъв е това лекар? Бог ли е той? Какъв е? Секирджия. Горкоим. Горкоим на такива лекари. На моята деля и биха една инжекция, дойде сестрата и каза, Боже, Боже, на възрастните човеци и на децата биеме по половин ампула. А сега тия ме карат да ударат две ампули наведнъж на тая възрастна жена. И аз си към, Лео, стой, спри тази жена. И тя ми, остави я, аз имам доверие на лекари. И аз, сестра ми беше при нея, аз отивам на църква, бех на Бачо Киро и усетих, като там, като бех на църква, нещо сърцето ми. Все едно ми удариха нека.
и умрах тук в сърцето ми към край. Станах, отидах, прибирам се, на вратата се събрали хората. Петре, баба Ана е малко болна. Викам, разбрах, усетих, че е малко болна. Какво са наве? Ми ти като отиде, тя се подобри малко, нали, от тия двойна доза, тая инжекция, и пошахме да си говорихме и както си го разбира. А! Инфаркт. Инфаркт и си отиде. Е, той е доктор, много скоро и той си замина след нея. Ама къде е отишъл той е доктор? С тия две ампули. И си мисли, че никой не знае. То всичко се знае, бе, хора. Къде отива този доктор? Ще гори във пада като факел. И той си отиде. Казва и до там. За сестрата с ръка, каква проблем с ръка има? Сестра, проблем с ръка има. Снежана, да. Ама не тази Снежана, друга Снежана. Ръка, нещо, проблем да? С ръката. Не? С ръката. Коксър, какво беше? Не, остеопороз. Коксър, троз. Как е? Въпросът коста. Значи виждам една новогодишна елха, брат Петра на Кичина, и на върха една петулъчка. Абе, тя, не вярвам да е член на партия. Това виждам се. Обаче мисля, че мъже е член на партия. Ако има петолъчки, ще кажа дома, ако има такива чершафи с петолъчки. Скоро някоя сестра вика купи и сиди много хубав чершаф. А вика, виж да няма петолъчки. И като погледнала целият чершаф е пълен петолъчка. Ама вика, това са звезди. Какви звезди, бе? Какви звезди, бе? Звездата значи много лъчи. Но ще им го кажат, да. Ти добре, че го казваш. Така, да, брат Пламен. Значи виждам един вран кон, обаче много буйства, но някаква невидима сила му опъва юздите и той се успокоява. Пламен е черния, врания кон е духа на анархията. Анархията е майка на реда, нали така казвах анархията? При анархията правото е на по-силни, понеже ти си по-як, така по-силен и читаш, че правото е на твоя страна. Ама сигурно не е на твоя страна винаги и затова трябва да се откажеш от това право, от правото на силния, да се откажеш и да се молиме. Аз те питах миналия път. Хари Потър. Довършвате ги във вас. Доктор Фаус. Доктор Фаус. Доктор Фаус. Изфърнали. Тогава, нали още с... И моята сестра ми вика, как ще идва Димо да ми пипа да ми изфърнете? Още тогава, да. Още тогава, изфърна. Така, за Боян. Хомеопатията. Хомеопатия взимате ли вие това? Аз не. Ти не. Не взима ли хубаво? Не бе, не. Стела майче взима. Стела взима. Добре. Обяснил си им. За Боян. Това дете, което гърне. Да. Вероятно трябва родителите да се покаят по мирния договор. По мирния договор. Отричане от наследствена обремененост. Той самия да каже. Отричам се от наследствено обременено. Така, за различните болести, които споменах, значи виждам как един принтер печата всички тия болести на хартия. Те са представени пред Бога, въпросът е хората доколко вярват и дали ще повярват, че могат да бъдат изцелени. За Христина. Значи виждам един далматинец да тича наляво надясно. Напред, назад. Просто играе. Гуч. Разхожда. Демон. Далматинец. За управниците. Значи една високоетажна сграда се срути до основи. Не е добре това тази. Това даже го видях още този ден. Когато
се препираха, нещо говореха и сградата замина. 19 Иван Рилски, Свети Иван Рилски. Какво значи това? 19 октомври. Благодаря. Да се разсъждавайте. Аз знам какво значи, ама няма да го кажа, за да не кажа, че политиканство. Иван Рилски, да се разсъждавайте. Е, панца ти казвам, се разсъждавайте, а па няма да го кажеш. Ми кажи го. То се каза, ако продължават изборите, ще се смени политическата система. Ще дойде диктатура. Нали? Аз ви казах, че е сарувах Сталин, че дойде на гарата, от гарата дойде на площад Света Неделя и оттам отиде в президентството. Какво е това? Ами духа на Сталин. Той се разхожда из България и ще се смени демокрацията с диктатура. Ще излезат полиците, ще направят бакаси. Освен това, когато избраха това временното правителство, тали първото временно правителство, аз тогава чух глас, който каза, като временното правителство на Керенски. А вие знаете какво е станало след временното правителство на Керенски. Какво идва? Идва диктатура. Мара е за това. Така, за дрехите една милосердна сестра ги държи така в ръце. Вие, които носите тия дрехи, ги давате на хората, правите милостиня. Това е много важно, като ги занесете с молитва да ги предадете. И да се молите и вие, Господи, подействай чрез тия дрехи върху тая сестра или върху себе си. Взимам тия отцветени дрехи, Господи, да дойде върху мене Божието. И последно за Мирослав. Значи една линейка с много бърза скорост на буркан и на сирена. Пърши бърза скорост, свети буркана, свири сирена. Дай Боже за Мирослав да дойде бърза помощ. Бърза помощ и Господ да го изцери. Защото не му е лесно, тия болки не се търпят. Друг, има ли някакво откровение? Кажи, брате. Като започнахте молитвата в началото, видях една златна топка и от нея една концентрирана светлина. Тя не беше гладка, а леко като... Това сърцето разбрах, другото какво? Златна топка и се излучваше една концентрирана светлина. На къде? Към църквата, към нас. Но не е сфера концентрирана. Така. А вярвайте, че молитвите са тамян пред Бога. Сърцето кое? Сърцето на Исус. Топка, топка. Топка, топка. Топка. Като сърце. Топка. Топка, но не гладка, а така леко, като на мушка. Така като образ. Не е кръгла. Кръгла? Тя е кръгла, но не е кръгла. Грапава. Грапава. Грапава, да. Ами това има некоя душа, има да се спаси. Некоя грапава душа ще се спаси. Некоя опака душа ще се спаси. Нали? Досещате ли си коя може да бъде? За която се моли. Ама от сърце да се моли. Който иде. Добре. Друг някой, кажи си сестра. Аз искам да кажа за момчето Боян, което има говорен проблем. Един от моите внуци имаше проблем с говора. 3 години съм го водила на логопед, никаква пауза нямаше. Но ходихме в Руската църква и на гроба на свети Серафим Собор се звалихме в смисъл да ходатайства през Господ Исус Христос да се обзади говора на момчето. Той сам се молеше малко, беше да каже, и така го говоря, правилно и така. Само казах,
Няма да ви кажа, че за 24 часа махнахме за едно денонощие. Се оправи абсолютно, се оправи гълно, си не оставаме. И това свидетелство е записано в книгата на Руската църква, от Богоряло, че сме изказани и записано, и го има, може който се изключим и там го прочете. Така че Руската църква много стои и има. Добре. А Панчо, ти дига се ръка, чакай. Вчера стана дума за нервите. Така ми дойде още пред предните, на няколко пъти преди идваше, но като се изброяват органите на тялото и други, и други там кости, сухожилия, стави, да се споменават и нервите. И нервите, да се моля ви, когато, да. Да, Господи, и цели нервите, така ли? На нервната система, централна и така нататък, и тия нерви, за тях също, и за нервите, които, които... Има нерви, които са по ръцете, по краката, по главата, да. Функциите на... Периферна нервна система. Периферната нервна система. Ако пропуснем някой орган, какво ще стане? Кое? Ако пропуснем нещо да споменем в молитвата... Ема, той е човек, който се моли, той да го каже в себе си, като има проблеми с нервите. Дали? Да. И той, тъй, кажи. Искам да кажа, хубаво е да се ходи на такива на свети места. Аз ходих в Руската църква при Свети Серафим там. И там има една плоча, саркофага, кой наберо се и като се наберо да се помола една чудно приятна миризма на някакви пустини, на цветя, на нещо. Оглеждам се и викам, а няма никой, някой напръска тога. Като станах, огледах се от един достъп, нямаше никой, никой. Пак се върнах, пак се наведах, пак. На два пъти, три пъти викам, а тук нещо усещам. То от брат Петра съм чул, че Святия Дух издава присъствие аромати. И където говорят против светиите, че те не се кръпели, че те не спазвали хигиена, живели по пещери и по такова. Аз понеже пиша и една тема така. Обаче виждаме, че после килиите им дълги години аромати приятни, техните кости, техните там тела, някои от тях, като на Свети Иван Рилски, не изгниват. И просто има полза. Търсете, молете се Господ да благослови. София Богоева, се казваш. София Богоева. Нейния син беше архитект, мисля, на главен архитект на София по време на комунизъм. Тя се разболя от рак. И като се разболя от рак, помолила лекарите преди операцията сина й да я закара в Априлския манастир, да се помоли на Свети Иван Рилски за благополучно изцерени. И тя заминава за Рилския манастир, закарват и там, отият при свещенослужителя, казват каква е работата и когато свещеникът се моли, свещенослужителя се моли там над нея, там тя си докосва ръката ли там до ръката на Свети Иван Рилски нещо е имало. И тя изведнъж извикала, изцерена съм. И започнала да вика в храма. И там свещеник, абе млъкве бе, сега има литургията, какво се развикала? Има служба. Изцерена съм. Тогава той казал, може ли, тя му обяснила след службата, може ли да дойда да проверя това, което казваш, дали е истина. Качва и се в колата, отива, идва тук в София, в раковата болница
проверяват я и се оказва, че рака го няма. И нейното свидетелство е записано в летописа на Рилския манастир. И тия проповедници, които проповядват, че това не е вярно, да отидат там и да го прочитат. Аз познавам тая жена. Тя е си премина. Тя беше и идваше на църква. Така че, не дейте да мислите, ама Свети Иван Рилски не я изцелил. Свети Иван Рилски не я изцелил, но... По неговите молитви. Пише некъде. Пише в Библия. Ако почитате светиите ми, ще бъдете почитани и вие. Ако не почитате светиите ми, и вие няма да бъдете почитани. Който приеме едно дете в моето име, няма да изгуби награда. А който приеме един светия в Исусово име, и той няма да си загуби награда. А който го отвърля, еми и той ще бъде отвърлен. Така че вярвайте, вярвайте, че и почитайте тия свети, които са били преди нас. Но тук трябва да кажа нещо, пък нека да се сърдат тия. Макар че нали, народа казва за покойниците ли добро или нищо. Обаче ние трябва да ги говорим и тия неща, защото и цар Давид е покойник, ама Библията пише нещо за него. Нали? Какво е правил там с жената на Урия, как го е правил и така нататък. Защо е написал? За поучение на другите, да не го правя. Един ден, един евангелски пастир проповядваше в Хаджи Димитър в Подоене, нещо и каза, че тия свети, които православите ги почитат, не са свети. И аз на вратата го спрях и казах, брат ми, може ли да ти задам един въпрос? Тия мъченици в Батак, които са ги избили и не са си съгласили да се откажат от вярата си, както казва там песета Мори, Войводо, душа си давам, Яна не давам на турска вяра. И са ги изклали и са ги избили. Ами, Свети Георги Софийски са го изгорили на кладата и са искали от него само да приеме Мохамед. Само да приеме и да си вярва в Исус Христос. Той не е ли светия, Свети Георги Софийски? Той се усмихна и знаете ли кой ми е? Брат Петре, тия хора са умрели от инат. Говора го е тук, пред Амвона. Той е пастир, 50-тен ми каза, че тия хора са умрели от инат. Свети Георги Софийски е умрел от инат. И да, те са му даже, доколкото знам, са запалили кладата, малко са го обгорели, угасили са кладата и са му казали, откажи се сега от Исус и ще живее. Не се отказва. От инат ли умрал този човек? И ние да не го почитаме. С вяра. Няма по-голема вяра от тая да даде живота си за тоя, когато обича. Кого обича? Исус. Исус е обичан. Но не искам да се настройвате срещу тия пастири, обаче те са в явна заблуда, като проповядват да не се почитат светиите. Е, кого да почитаме? Кого да почитаме? Антихристите, терористите, да. Че били по-силни. Ония царе, които са избили маса народ, такива, нали, ние говорихме тук за почитането на светиите и на християните. И тая тема добре се повдигна, за да знаем. Защото ще дойдат при нас, ще кажат, подиграеш ли се, някои подиграли се с Свети Ивановски, с Свети Георги Софийски, с някои светия български, елика и руски светия, какъвто и ще да е, или китайски,
светия или какъв беше там? Саду Сундар Синг, индийски светия. Подиграваш се с Исус. Подиграваш се с тялото Христово. Затова ние ще почитаме светиите. Ще ги уважавам. И ще ги почитам. Да, казват някои. Но няма да ги прославям. Няма да ги прославям. А Исус какво? Как се моли в Гецимания? Отче, славата, която ми беше дал, аз я давам на тях. И сега Исус Христос им дава на светиите славата си. Обаче 50-те пастири казал, не, няма да ги прославя. Ваша си работа. Ваша си работа, братя. Не ги прославяйте, ама Исус им дава славата си. Добре, но да не помислите, че всички пастири са такива. Има и такива пастири, които почитат и прославят светиите. Добре, някой друг да има някакво откровение, нещо. Няма, тогава да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.